Денят започва в петък. Политически реакции и позиции. Какъв е изходът от кризата? Гост – депутатът от ДПС Халил Летифов. Протестите и полицаите и още одобряват ли служителите на реда промените в закона за МВР? Заместник-председателят на Синдикалната федерация Илия Кузманов. Щастлива развръзка. Намериха 2-годишното дете от Якоруда. Как малкият Мехмет стигна до местност на километри от дома на семейството. Как COVID-19 промени здравната система и работата на спешните лекари от Пирогов? Професор Асен Балтов. Заради сигнал за некачествена храна, ученици от столично училище останаха без стол. Какво показа проверката на районната администрация? Денят започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. В петък в Култура БГ очаква. Номинираният за Оскар и носител на Златен лъв режисьор Милчо Манчевски. Специален гост в Култура БГ. Кинофестивалът Златна роза започва във Варна. Какво да очакваме? Наживо от Пловдив. Фестивал събира археолози, занаятчии, художници, музиканти и поети, за да покаже историческото наследство на града. Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. Светът и ние ще видите. Доктор Велислава Петрова, която откри как шарката изтрива имунитета. Здравен консултант към ООН. За медицинските иновации и съвместната борба на учените срещу COVID-епидемията. Светът е по-близо до вас всеки делничен ден. Точно в 16:40. Денят започва в петък и отново първи в ефира ви казваме добро утро. Аз съм Христина Христова, а с мен в студио 3 на БНТ са още Иво Бързаков, Илина Бисерова и Павлета Терзийска. Редактор на ефира днес е Габриела Гаврилова. Останете с нас в следващите 3 часа. Има защо. Интересни сюжети ще ви разкажат нашите репортери. Любопитни теми и гости сме ви приготвили за тук нашето студио. Акценти в предаването обаче ще разберете след малко. Сега първо към новините и как започва днешния петък ще разберем от Илина. Добро утро! Добро утро, добро утро и на нашите зрители. Основните акценти, първо поглед към протестите от вчера в страната, които минаха спокойно и без напрежение. Продължава и разследването на полицията по случая с изчезналото 2-годишно дете в края Якоруда. Знаете, там развръзката беше щастлива и детето е намерено, но остават неясни и неизяснени обстоятелствата как точно детето се е придвижило на толкова километри извън селото. Поглед и към световните новини покрай разпространението на COVID-19. Франция отчете рекорден брой на новорегистрирани новозаразени, така че каква е ситуацията и с коронавируса в Европа, а и у нас. Само след секунди. Иво, ти кой матч гледа вчера? И двата. И? Защото така ЦСКА може да се каже, че беше подгряващ на матча за Суперкупата на Европа, защото беше малко по-рано. Точно свършва ЦСКА и започва Байер Мюнхен Севиля. Е, така е. Добрите отбори подгряват, така че... Продължавай. ЦСКА спечели своя матч с Туршав, не остави шансове на съперника си от Фариорски острови. Мисля, че си уреди този матч с Базел, който бе дълго очаквания, но пък Базел имаше проблеми, показа така, че може да бъде победен, въпреки че в един момент от двубой изглеждаше така с Нортозис, че е изключително силен тим, но пък срещу 10 от съперника успя да допусне 2 гола в своята мрежа и така матчът завърши 3-2 за Базел, защото хората са гледали какво се случи на стадион Българска армия. След малко ще видят и кадри от този двубой, от играта на ЦСКА, иначе Байер Мюнхен триумфира с още един трофей през тази 2020 година. Може би годината на пандемията от COVID-19, но годината и на Байер Мюнхен. Тъй като ти обърнах внимание преди малко да успокоим нашите зрители, че ще подготвим и други спортни теми извън футбола, така че гледайте спортните новини малко след 6:30. Ето какво ще бъде времето днес, Павлета. Здравей!
Добро утро и от мен. Днес все още е предимно слънчево и топло време, но през следващите дни в прогнозите често ще споменаваме дъжда. Очакват ни и по-интензивни валежи, особено тук в западната част от страната, но това в събота. Всъщност събота ще бъде един доста динамичен ден по отношение на времето. Много силен вятър с пориви и над 100 км в час, но пък той ще е топъл южен вятър, така че и все още високи температури. Но за всичко това веднага след новините. Време е... Вятър. Ще оставя това за теб и то от понеделник, защото там вече ще имаш много повече поле за изява, защо ще разберат нашите зрители, ако ни гледат. Така започваме днешното предаване. Вижте кои са нещата, които сме ви приготвили веднага след това новините. Денят започва в петък. Политически реакции и позиции. Какъв е изходът от кризата? Гост депутатът от ДПС Халил Летифов. Протестите и полицаите и още одобряват ли служителите на реда промените в закона за МВР? Заместник-председателят на Синдикалната федерация Илия Кузманов. Щастлива развръзка. Намериха 2-годишното дете от Якоруда. Как малкият Мехмед стигна до местност на километри от дома на семейството. Как COVID-19 промени здравната система и работата на спешните лекари от Пирогов? Професор Асен Балтов. Заради сигнал за некачествена храна, ученици от столично училище останаха без стол. Какво показа проверката на районната администрация? Имаше захлащане наистина в температурите, на пък горещи политически страсти и отново съвестни престрелки между първите мъже в държавата, премиера Бойко Борисов и президент Румен Радев. Премиера Борисов отхвърли идеята за експертен кабинет. Според него това ще е изгодно за ГЕРБ, но безотговорно за България. За сега правителството остава на власт в сегашния си състав, категоричен е премиера. За протестите коментира, че е нормално извън парламентарни партии, цитирам, да загряват на пистата преди редовните избори. На фона на задаващата се глобална рецесия, експертно правителство ще е безотговорно към България, посочи премиера Бойко Борисов. То е изгодно, не отговорно. Защото всички тези, които искат да влезат в парламента, аз ги познавам много добре. Това устройва ГЕРБ най-много. Мен ме устройва най-много, защото ще мога да си работя за партията, а не да се движа всеки ден по социално-икономически, финансови, какви ли не теми. Ние важните неща за България ги свършихме. Като успехи, премиера посочи двойно увеличение на учителските заплати, влизането в чакалнята на еврозоната и банковия съюз и нулевата миграция. Проблема на сегашната ситуация е, че много от извън парламентарните партии, които не по моя вина, не можаха да влезат в парламент. И сега за няколко месеца те са длъжни да загряват деца вика около пистата, за да може да си подберат повече избиратели. Според Борисов, президента също е политически играч. Той не е безпристрастен, той е много силно политически украсен. Към коя политическа партия, дали ще е нова, дали към БСП, дали към ДПС, които го избраха, със сигурност не към ГЕРБ. Но това го прави субект. На призива на Радев първо кабинета да подаде оставка, а след това да говорят, премиера отговори. Аз като дам оставка, за кого ще си говоря с теб, бе? Аз ще дойда под прозорците тогава. Това ли искате? Ще го направиме. Ще дойде и това време. Орешаровото. Според премиера, президентското обкръжение стои зад, цитирам, ченгиджийската операция в резиденция Бояна, която е готвена с години. Коварно, неговите хора, най-близкото му обкръжение, на жаргон ще го казвам, ме сготвиха по един много елементарен начин. С една прекрасна госпожа, която дойде и наштрака в мое отсъствие всичките тези работи. Грешката им беше, че пуснаха клипа, с който се снима спалнята, къщата, дето се вика сервизните ми помещения, мое отсъствие. И вече начинът по който, окей, ако примерно имало пари, ама нали, кой държи и злато, и пари, и диаманти, и в едно чекмедже, след като касата всички знаят, че които са живели там, и аз съм я заварил, тази каса е пред вратата, точно пред вратата. Борисов припомни записите на президента с командира на военно-въздушните сили генерал-майор Цанко Стойков относно проверка за Десислава Радева. Неговите записи, които той хъка мъка с СМС-ите и с прикриването на проверка са с законни специални разузнавателни средства. Борисов е категоричен, че за сега кабинета остава на власт в сегашния си състав. Отрече ГЕРБ да се руи по места. Срещу партията според него се събират отстранени хора. Сега те почват да се консолидират, да се събират. Пожелавам им успех.
Премиера за пореден път заяви, че сега акцента трябва да бъдат антикризисните мерки и припомни, че България най-адекватно реагирала на здравната и икономическа заплаха. Спасени са 300 000 работни места по схемата 60 на 40, а по 80 на 20 над 700 фирми ще получат 43,5 милиона лева. 110 милиона лева микро и макро фирмите, а средните 200 милиона лева. Без мерките, според Борисов, безработицата щяла да бъде не 7, а 14%. Вие в България направихме така с нашите мерки, че още не може да усетите пандемията. Борисов провери строежа на магистрала Хемус край Търговище и посети местен завод. И отговора президента на Румен Радев призова премиера Борисов да излезе от нелегалност и да се върне на работното си място, за да прави изявление оттам. Според държавния глава, диалогът с правителството е компрометиран и трудно може да бъде възстановен. Румен Радев посочи, че ако правителството получи индулгенция за корупцията сега, следващите управляващи ще продължат порочния модел. Президентът Румен Радев подчерта, че за разлика от премиера Борисов, той не се крие и обявява публично програмата си. Премиерът се държи като участник, като космонавт в първите пилотируеми космически полети. Помните ли как бяха новините по това време? В нощните новини казват, днес по обяд успешно беше изстрелян изкуствен спътник с космонавти на борда тези. Защото имаше много неуспешни стрелвания, които не се обявяваха. Време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена и можем да строим бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Румен Радев призова Бойко Борисов да не мълчи за записите и пълните шкафчета в резиденцията си. Както виждате, два месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно, като гейзер за фейк новината за Гръцки остров. Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчетата? Според държавния глава, диалог с правителството не може да има. Не може хората с пълни шкафчета да карат, да канят тези с празни шкафчета за диалог. Няма. Не става. И за да има диалог, още веднъж повтарям, трябва да бъде поставен на здрава основа. Това ще рече разкриване на истината за всички корупционни схеми, които са се случвали и продължават да се случат в държавата. Защото ако не го направим, каквото и управление да дойде от тук нататък, то ще бъде със самочувствието и ще продължава по този порочен модел със самочувствието, че ще има индулгенция за всичко. Трябва да се сложи край на индулгенцията. Пред входа на авиобаза граф Игнатиево президентът беше посрещнат от група граждани, които го освиркаха и поискаха да подаде оставка. Още от политическите коментари, малко по-късно в нашето предаване, ще чуем позицията на ДПС. И към нещо друго, което също ще следим днес – резултата от откриването на изчезналото дете в Якоруда. Знаете, след 24-часово издирване откриха Мехмет от Якоруда. Детето беше намерено на километър от дома на родителите си, откъдето изчезна в следобед предишния ден. Разследващите изясняват обстоятелствата около случая, но неговите роднини са категорични, че е бил отвлечен. Малкият Мехмет е намерен от служител на горското стопанство. Благодарим много на целия екип, че намерихте златото от цялото семейство. Много сме доволни, че намерихте скъпото злато. В добро здраве, живо и здраво. Намерено е в местността Малката река до село Бунцево, на около 20 км от къщата се пада. Двегодишното дете изчезна мистериозно от дома си около 16 часа вчера. Баба му разказа, че влязла в къщата и го оставила сам на двора за минута. Аз слизам от втория етаж. Къде е детето? Няма го детето. Тръгнаме да търсим, детето го няма. За секунди време детето не изчезна. И ние се разтърчахме тук, насам, натам. А там няма детето. Час по-късно започва мащабна издирвателна акция. Над 70 полицаи, пожарникари, планински спасители и десетки доброволци проверяват целия район около Якоруда. Претърсват гори, водоеми и различни адреси, включително във Велинград, където живеят близки на семейството. Дрони, следствени кучета също се включват в акцията.
по обяд беше открита обувка на детето. Часове по-късно и самото момченце. Полицията работи по няколко версии за мистериозното му изчезване и откриването му толкова далеч от дома. Роднините са убедени, че детето е било отвлечено. Детето само не може да отиде при всички обстоятелства. Детето е закарано по някакъв начин. Явно някой си е много добре обмислил нещата, как трябва да направи. И явно се изплашил и най-вероятно го е оставил детето някъде. Това е мислено много пъти, да се направи това нещо. От кой е мислено? Не от хората тук. Защо? Които си сме имали някой път дразги. Полицията и прокуратурата за сега отказват коментар по разследването. И към друг скандал, който също следят в новините по света у нас, а и ние коментираме в нашето предаване. Премиерът защити действията на прокуратурата и външно министерство по новата шпионска афера с Москва. Президентът коментира, че националната сигурност е приоритет и изрази надежда службите да са събрали достатъчно доказателства срещу изгонените руски дипломати. Руското външно министерство изрази съжаление за решението на София да обяви руски дипломати за персона нон грата. Според източници на посвета и у нас, двамата руски дипломати Сергей Николашин и Вадим Биков са интересували от всички технически детайли по сделката за нов боен изтребител и модернизацията на цялата наземна инфраструктура. В предаването Светът и ние бившият военен министър Велизар Шаламанов коментира, че този интерес на руското военно разузнаване е обясним с желанието на Москва да запази влиянието си не само у нас, но и в региона. Тъй като съвсем скоро след подписване на договора ще придобием изключително съвременен самолет F-16. Заедно с него неизбежно в резултат на този стратегически преглед, който тече, България ще подмени зенитно-ракетните комплекси, радарите. Те искат да разберат в каква посока ще се движи, дали ще има капацитет за противоракетна отбрана, както има в Румъния. Така че интересът е много голям, натиска ще нараства. Според данни от разследването, двамата са проявявали интереси към плановете на страната ни за придобиване на военни дронове. Също така твърди се, търсили възможност да влияят на процедурите по избор на бази, където да се ремонтира съветската бойна техника, с която българската армия разполага. В ДАНС били постъпили данни, че целта била ремонтите да се извършват в бази, които се ползвали с доверието на Москва. Днес новият шпионски скандал беше коментиран на високо ниво в България. Премиерът Бойко Борисов е категоричен, че действията на прокуратурата и външно министерство са подплатени с достатъчно събрана информация. Аз още преди няколко години предупредих президента Путин, тогава премиера Медведев беше в България, че на територията на България такива неща не допускаме. Нашите служби са добри, прокуратурата е много стриктна в това отношение и всеки, който се опитва да шпионства, съответно по надлежния ред, който е много добре описан в международните отношения и външно министерство затова влезе в ролята си, го правим. Според президента, националната сигурност и нейната защита са безспорен приоритет. И аз се надявам и службите, и прокуратурата да са събрали необходимите достатъчно и обективни доказателства, за да бъдат минимизирани и дипломатическите последствия, защото винаги има и такива. Трябва да има ясна информация в какво се състои този шпионски скандал, както трябва да има и ясен отговор на публикациите в Шпигел, където има и то сериозни обвинения, че държавното управление на България се поставило в услуга на управлението на чужда държава. И това трябва да бъде изчистено. За по-малко от година това е вторият случай, в който службите ни разкриват руски дипломат, шпионирал армията ни. ДАНС и прокуратурата уличиха Владимир Русяев, че е вербувал служители в отбраната, които имали достъп до класифицирана информация на НАТО. Той беше изгонен от България в края на октомври 2019. Това бяха коментарите в нашата страна, но и както завърши Иво Никодимов, от страна на Русия също имаше реакция от външното им министерство. Така че нека да видим и какво казаха от там по тази шпионска афера. Разбира се, отричат каквато и такава информация да е била постъпила, да е правилна. Изразяваме съжаление във връзка с решението на официална София да обяви сътрудници на търговското представителство на Русия в България за персона нон грата въз основа на измислени обвинения. И още, разглеждаме това като преднамерен опит да нанася вреда на конструктивните руско-български взаимоотношения. Ответни мерки ще бъдат обявени по-късно.
Така, продължаваме да следим този сигнал и въобще всичко това, което се случва по тази ос, защото наистина това беше един пореден случай на шпионски скандал между Москва и София. Толкова от темите по света и у нас за сега. Ще погледнем веднага сега към социалните мрежи, това, което ви интересуваше и което коментирахте. На нашата Facebook страница Деня започва, може да видите кои ще са темите и гостите в днешното ни предаване и задавате вашите въпроси, разбира се. Само да ви кажа, че наистина следим всичко, което ни пишете и за което питате. Днес отново ще поставим темата за COVID-19 с ясното съзнание, че за някои от вас тя вече не е толкова интересна или любопитна, но на фона на това, че в Европа се затягат мерките, виждате какво се случва в Франция, Испания, Италия, включително и с по-раното затваряне на ресторантите и прочее. За това ще говорим и днес в предаването. Тук ще бъде и директора на Пирогов Асен Балтов. Трябва ли и България да помисли за други мерки и какви? Малко по-късно. Така, сега ще продължим с един зрителски сигнал към нас. Сюжетът е от София. Разиграва се на Горубленско шосе, т.е. на Цариградско шосе, около в района на Горубляне. Така наречен ремонт, както пише наш зрител. Оказва се, че в час пик при едно доста натоварено движение, може да видим и следващата снимка, се опитват да правят нещо като ремонт. Описанието е, че жена и други работници прехвърлят някакви лопати с пясък между колите. Какво точно правят и защо го правят в този момент, не е ясно. Така или иначе обаче е създало немалко грижи на хората, които са преминавали вчера от там. И докато сме на темата за ремонти, състояние на пътна мрежа и прочее, сега ще ви покажем нещо също толкова любопитно. Пламен Петров публикува ето тази снимка. Виждате къде се оказва едно парче асфалт буквално. Може би е имало нещо като дупка, но друг е въпросът пък, че на това място буквално няма път. Или по-скоро той е черен, така че точно какво се е случило. Само ще помоля колегите да видим и от коя група видяхме тази публикация на Пламен, за да може да проследим и оттам нататък какво се случва с нея. Може би е забелязано Пловдив. Добре, Пламен Петров, надяваме се, че ще получим повече информация за този сигнал. И още един некачествен път ще ви покажем сега. От Драгомир Гечев. Ето снимки на един път, който наскоро най-вероятно е приготвен да бъде ремонтиран. Оставен обаче така. И ако човек не знае, че нещо се случва там, особено в по-тъмните часове на деня, а те вече, и да знаете, доста по-рано се стъмнява, може би ще има проблем, ако минава оттам. С един сюжет от София продължаваме сега с така популярните контейнери за дрехи. Знаете, много хора вече ги използват и доставяйки нещата, които не желаят повече да ползват. Групата е забелязана от Пловдив, извинете ме, не София. Та буквално хора, които имат нужда, могат оттам да си набавят такива. Друг е въпросът, че в този сигнал, който виждаме в момента, нека да видим и кой го е публикувал, малко по-на... Да, Надя Петева с този клип. Показва, че става едно безобразно ровене в този контейнер. Хората си подбират очевидно това, което искат да вземат. Дори не са и малко коментарите в посока на това, че ги взимат и за да продадат тези дрехи. Ето ги тези коментари, за които ви говоря. Направи ме впечатление, че не ги събират да ги продават, мерят ги и ако им хареса да си ги вземат. Дали са дрехи за хора в нужда? Да, по принцип това би била идеята. Може би Светлана Терзива отговаря именно на другите коментари в другата посока, че хората си подбират неща, които могат да продадат малко по-късно. И нещо забавно сега ще ви покажем. Във връзка и с дупките, които пък често и вие публикувате на различни места в страната. Ето какъв надпис е сложил този шофьор. Русица Хаджиева публикува снимката «Не съм пиян, избягвам дупки». Добро обяснение за хората, които си мислят, че криволичейки по пътя, шофьора може би е в нетрезво състояние. И едно майсторско в кавички паркиране ще ви покажем сега. Йордан Николов публикува тази снимка. Виждате, че да, има доста автомобили спрени, но има и доста места, където това може да се случи на доста така по-прилично, по по-приличен начин, а не е изоставена по този начин кола. Дано пък тя няма някакъв технически проблем, иначе нямаме и обяснение как може по този начин да бъде паркирана. Толкова от социалните мрежи, пишете ни, а сега и кратките новини.
спортните теми в спортната част на предаването продължават, защото сега ще ви разкажем как по нов начин ще бъдат помогнати учителите по физическо възпитание, за да могат да приобщат към часовете за спорт и децата с специални образователни потребности. Основната заслуга за това е на екип от Пловдивския университет Паисий Хилендарски, който вече втора година работи по проекта заедно с още 6 организации от 5 държави. Целта на програмата е адаптирането и приобщаването на децата с специални образователни потребности в средата на масовото училище. В представянето на програмата взеха участие 13 лектори с презентации на базата на личен опит от тяхната практика за работа с деца с различни увреждания. Нуждата е огромна от специалисти, които да знаят как да работят с деца с различни видове увреждания – зрителни, двигателни, ментални. За съжаление, броят на децата се покачва, но специалистите, които са обучени да работят с тях, е ограничен. Затова направихме този проект. Решихме да се обединим да работим по тази тема и да разработим полезни продукти за учителите, за родителите и за всички, които се интересуват от темата. За ползата от спорта пред децата със специални образователни потребности се присъединяват и техните родители. Пример е Владислава Аврейска, майка на дете с детска церебрална парализа, но участничка на световните игри на Special Olympics по тенис на корт миналата година в Обединените арабски емирства. За тях това е изключително важно. Първо, защото им дава социализация. Те стават отбор. Те се научават да бъдат екип и да работят в екип, защото през всичките години те се занимават индивидуално, отделно развиват и финната моторика, и двигателната култура, дават им повече здраве. Така родителите се надяват, че ще се намали практиката за работата на ресурсните учители по време на спорт. Защото ние, родителите, през всичките години се борихме за това, че ресурсните учители редовно влизаха в часовете по физическо, защото ги смятаха за не толкова важен час. А за тях е изключително важно тази физическа активност. Програмата получи огромна подкрепа и от много елитни спортисти, като олимпийските шампионки по гребане Стоянка Груйчева и Сеика Келбечева, както и ненадминатият в спортната гимнастика Йордан Йовчев. Случая с изчезналото дете от Якоруда, което за щастие беше намерено, ни накара да се спомним за един друг случай. През октомври миналата година, когато изчезна дете от село Николаево, община Стражица. Вече 11 месеца продължава да няма следа от него. Липсва и официална информация за развитието на разследването по случая. Родителите на малкия Мариан обаче не губят вярата си, че отново ще видят сина си. 11 месеца изминаха от изчезването на детето в село Николаево. В края на октомври миналата година малкият Мариан е бил едва на година и 5 месеца и едва проходил. Въпреки това, оставен за броени минути без надзор, изчезва и от тогава няма и следа от него. Бащата и майката на Мариан са убедени, че детето им не се е изгубило, а е отвлечено. Детето си беше и тук, от тук се е изимало. Детето няма начин. Детето самичко никога няма да слезе надолу до чешмата или някъде да вере нататък, защото той самичко не стоеше. Детето ми е отвлечено, аз съм сигурен. Те вярват, че детето им е живо, а дори са отпразнували рождения му ден през май с надеждата, че ще го видят отново. Пак си почерпих с бомбони. Знам, че детето ми е живо. Аз съм сигурен, че е живо. Просто искам детенцето. Друго нищо не искам. Искам детенцето ми да се върне. Няма обаче официална информация по следствието, след като и прокуратурата обяви около месец след изчезването на детето, че се разследва отвличане. Работят още по случая, доколкото съм запознат. Идвали са много следователи, психолози, всичко са работили. До сега няма никакъв резултат. Аз не мога да разбера с нашата българската полиция. Голяма държава сме. Как може такова нищо едно дете да не може да се намери? Само да искат, ще го намерят. Аз съм сигурен. Аз ако мога света, ще обърна, ще го намеря. И аз това искам да помоля главния прокурор Иван Гешев. Малко да вземе по-насериозно това този случай. Стоян Хубов добави, че освен екипът на БНТ, скоро никой не ги е потърсил за въпроси или информация за изчезналото им дете. И припомни, че е готов да даде възнаграждение на всеки, който помогне детето му отново да се върне от дома. По бетонните елементи на Спаруховия мост в Варна има пукнатини. Това сигнализира в БНТ общинския съветник от БСП Мартин Златев. Той е направил видеоклип, от който се вижда, че по някои от носещите колонии на съоръжението има оголена арматура и очупени бетони парчета. Мартин Златев е заснел видеоклипа, който беше публикуван в социалните мрежи от най-високия участък на моста и показва състоянието на част от колоните. Видяха прогнили, корозирали арматури,
Видяхме компрометиране на градите, които лягат върху успокоителите, върху лагерите. Според Златев това е опасно, защото не се знае в какъв момент тези части може да се отчупят. Ако трябва международна експертиза на този мост, той не е само български мост, не е между два квартала във Варна, а това е един международен път. Ремонтът на Аспаруховия мост започна през 2016 година и трябваше да приключи през 2018. Планът бе да се ремонтират общо 11 участъка от съоръжението, в момента готовите са 6. До края на годината други части от моста няма да се ремонтират. Така че не само да се говори, а да се действа. Хората са ужасени от видеото, видно е това нещо. От агенция Пътна инфраструктура увериха, че мостът е безопасен. Това са само повърхностни пукнатини в елементите в бетоновото покритие. За конструктивните елементи няма никаква опасност. В противен случай, ако нашите експерти бяха установили някаква опасност, ние щяхме да го затвориме моста. Експерти твърдят, че колоните на моста последно са били обследвани преди 20 години. Проверени и затягани са били всички 70 000 стоманени болта на съоръжението. Направени са обследвания в края на 2019 година от Института по пътища и мостове, и които установяват, че опасност за конструкцията няма. От пътната агенция допълниха, че съоръжението подлежи на редовен мониторинг. Някои елементи като фуги липсват, но поетапно се подменят. До момента в ремонта са инвестирани 7,5 милиона лева. Общата сума, която беше определена за ремонта преди 4 години, бе над 30 милиона лева. Денят започва в петък. Политически реакции и позиции. Какъв е изходът от кризата? Гост депутатът от ДПС Халил Летифов. Протестите и полицаите и още одобряват ли служителите на реда промените в закона за МВР? Заместник-председателят на Синдикалната федерация Илия Кузманов. Щастлива развръзка. Намериха 2-годишното дете от Якоруда. Как малкият Мехмет стигна до местност на километри от дома на семейството. Как COVID-19 промени здравната система и работата на спешните лекари от Пирогов? Професор Асен Балтов. Заради сигнал за некачествена храна, ученици от столично училище останаха без стол. Какво показа проверката на районната администрация? Денят започва в петък. Политически реакции и позиции. Какъв е изходът от кризата? Гост депутатът от ДПС Халил Летифов. Протестите и полицаите и още одобряват ли служителите на реда промените в закона за МВР? Заместник-председателят на Синдикалната федерация Илия Кузманов. Щастлива развръзка. Намериха 2-годишното дете от Якоруда. Как малкият Мехмет стигна до местност на километри от дома на семейството. Как COVID-19 промени здравната система и работата на спешните лекари от Пирогов? Професор Асен Балтов. Заради сигнал за некачествена храна, ученици от столично училище останаха без стол. Какво показа проверката на районната администрация? И така, това са само част от нещата, които сме ви приготвили за днешното предаване. Ще започнем обаче с една също много важна тема, а именно ще обърнем внимание на белия дроб, защото днес е световния ден. Много не се замисляме с всяка глътка въздух, която поемаме, как всъщност колко и важна ни е тя и какво можем и да навредим и с какво можем да си помогнем в тази посока. Та за това ще говорим сега в следващите минути с помолога доктора София Ангелова. Добро утро, здравейте. Добро утро, благодаря ви за поканата в днешния ден. Това е ден световен, който е иницииран от Сдружение на респираторни дружества в целия свят, в което членува и нашето дружество Въздух със здраве. Аз за това обърнах и внимание. Всъщност, ние приемаме и всичко, което вдишваме като нещо напълно нормално. Това е един процес на живот в крайна сметка. Но в какво състояние се намира България спрямо останалите европейски страни, например? Обръщаме ли се достатъчно внимание в тази посока? Искам да кажа и да се обърна наистина към хората за това, че за пореден път ще припомним колко важен е белия дроб. Белия дроб е входната врата за нашия организъм. През белия дроб влизат много-много токсични вещества. И тук е нашата отговорност и нашата роля. Всеки сам за себе си да пазим белия дроб. А как да го пазим? Като се стремим максимално да ограничим токсичните вещества. И аз веднага ще акцентирам върху това, което всеки човек може да направи сам за себе си.
Най-елементарното да спре да пуши. И най-вече да не се подава на научно недоказани данни, които в последно време в социалните мрежи много активно вървят пушете, за да не боледувате от COVID-19. Определено искам да кажа, че това са не научно доказани данни. Тепърва науката ще има проучвания, които да докажат това. Това, което ние знаем обаче, и това са стотици години, в които е доказано, че тютюневия дим вреди. Вреди на целия човешки организъм. И тук искам да се обърна към пушачите и да кажа, че точно тютюневия дим предизвиква повече от 25 заболявания. Тоест, един пушач, той е коморбиден. А ние знаем, коморбиден, т.е. има повече болести. А ние знаем, че COVID-19 атакува точно коморбидните. От друга страна, тютюнопушенето влияе на локалната защита на белия дроб. Следователно и вируси, и бактерии, и всякакви токсични вещества, ако не го опазим, могат да влязат и да му предизвикат заболяване. И веднага ще кажат хората, добре, аз не пуша, обаче около мен се пуши. Аз също тогава съм пасивен пушач, да. Нали? И тогава това какво правим? Това е сериозният проблем и това е отговорността. И отново трябва да отправим и апел към пушачите. Всеки има право на своя избор. Но да пуши, но да не вреди на околните. Защото тютюневия дим, пасивното пушене е наравно с активното като вреда върху човешкия организъм. Едно и също ли е да пушим цигара, традиционната, и всички други, които в момента заливат пазара? Бездимни, нагряващи? За съжаление, наистина пазара е залят, но вече излизат проучвания, които показват и в условията на COVID-19, че пушенето на електронни цигари води до по-голям риск от заболяване, дори по-висока смъртност. Едно проучване при средна възраст 51 години, но над 35 годишна възраст, защото се оказва, че електронните устройства се ползват от много, много млади хора, за съжаление, което означава, че те не трябва да бъдат спокойни. И пушещите електронни устройства на първата страница на Световната здравна организация е отбелязано. Тютюнопушенето и употребата на всякакви тютюневи изделия и устройства всъщност е риск и за COVID-19. Като говорим за COVID-19, веднага изниква и въпроса за маските. За това също ще поговорим, но като говорим пък и за маските, те могат ли в тази една ситуация да помогнат и на хората да се предпазят от мръсния въздух? Ето сега в този сезон ще дойдат и мъглите и ще си спомним пак за едни фини прахови частици и прочее. Да. Все пак аз съм лекар в практиката, който се среща непрекъснато с различни инфекциозни заболявания и времето на мъглите, и времето на алергените. Аз считам категорично, че маските имат своето място в нашето ежедневие. Маските имат място и затова ще отправя също така едно послание и към нашите пациенти, когато влизат на затворени обществени места – в нашите кабинети те трябва да бъдат с маски. Защо? Защото ако болният човек е с маска и здравия е с маска, риска от заразяване спада на 1,5%. Тоест, маската оказва голямо влияние върху предпазването. И затова, знаете ли, онзи ден ще споделя, влиза в кабинета ми пациент, който е без маска. Аз го помолих, разбира се, и той казва, аз съм от невярващите. Аз моля, нека да не се делим на вярващи и невярващи. Нека да знаем, че вируса е сред нас, т.е. той не е изчезнал. Вируса, който SARS-CoV-2, както го наричаме, и който предизвиква COVID-19, инфекциозното заболяване. Нека да мислим за околните, за другите хора. Ние вируса можем да го минем леко. Това са младите хора, да. Обаче, ако се зарази човек, който е предразположен, това са хронично болните пациенти, с хронични сърдечни заболявания, с хронични белодробни заболявания, с диабет, хората с затлъстяване. Това са все рисковите групи. Ако такъв човек се зарази, той може да преживее много по-тежко заболяването. Именно трябва да бъдем отговорни. И аз лично считам и съм убедена, че ние, ако спазваме противоепидемичните мерки,
за които COVID-19 ни научи много добре. Ние ще намалим заболеваемостта и смъртността дори от сезонен грип, дори от тези респираторни вируси, които ни връхлитат сега през есента. Още в самото начало стана ясно, че COVID-19 атакува белия дроб и нанася понякога и сериозни щети. Има ли вече и малко повече изследвания в тази посока? Може ли да остане скрита и след лечение? Колко дълго остава и какви вреди нанася на белия дроб? Знаете ли, ние проследяваме пациентите вече от както започна епидемията. Това, което ме впечатлява, нашият златен стандарт за пулмолозите винаги е била рентгенографията. Сега обаче за COVID-пневмониите се оказва компютърната томография. И тогава, когато имам съмнение за пациент с COVID-пневмония, задължително правя компютърна томография. Проследени месец след лечението се оказва, че остават тези изменения тип финно матово стъкло. Проследени след 2 месеца тези изменения постепенно започват да изчезват. И вероятно след 3 месеца вече ще продължим да проследяваме пациентите. Възстановяването е по-бавно. Това е характерно за COVID-19. Но фатално ли е? Възстановява ли се напълно белия дроб след да, това? Да, възстановява се и времето... Симптомно или с да. По-тежко... Времето ще ни покаже. Ако пациента има симптоми, ние реагираме на симптомите. Ако пациента няма симптоми, оставаме нещата така и проследяваме след това. Но основното, което е, ние знаем, че не само се засяга белия дроб, а онези финни кръвоносни съдове в белия дроб, където има опасност от тромбообразуване. Затова оставяме пациентите до 2 месеца на профилактика с антиагрегантни средства. То е също много важно. Така че един пациент, преживял COVID-пневмония, ние го проследяваме във времето. Казахте за хронично болните пациенти. Например, астматиците трябва ли да бъдат по-внимателни, по-проследявани в тази много ситуация? Много ви благодаря за този въпрос, защото това са нашите хронично болни пациенти, пациенти с астма и хронично обструктивна белодробна болест. Знаете ли последните съобщения какво показаха от света? Че 2,3% само астматици са боледували от COVID-19 и 4,9% от хроничната обструктивна белодробна болест. Задаваме си въпроса защо? Изключително много помагат техните инхалаторни медикаменти, с които ние лекуваме нашите пациенти. Оказва се, че инхалаторният кортикостероид води до намаляване експресията на ACE2 рецепторите. Тези прословути рецептори, за които толкова много говорим и за които се закача коронавируса. Затова сега отправяме едно послание към нашите пациенти. Не спирайте своите медикаменти. Това е изключително важно. Но аз считам, че то е важно и за пациентите с сърдечно-съдови заболявания, с пациентите с бъбречни заболявания. Но това не означава... Редовно да приемат медикаментите, които поддържат диабетиците също, които поддържат и правят добър контрол на тяхното хронично заболяване. Тогава те по-леко ще преживеят COVID-19 или няма да заболяват изобщо. Но само едно уточнение за инхалаторите, за които стана дума за астматиците. Това не означава, че всеки сега може да си самоназначи, ако няма такова нещо, нали? В никой случай. Да, нека да направим всеки това уточнение. Всеки пациент има свой пулмолог. Ние имаме прекрасни пулмолози в страната. Лекарството, което назначава пулмолога на пациента, това е неговото поддържащо, както ние го наричаме контролиращо лечение, и той трябва да го взема непрекъснато. И на финала на нашия разговор, нека с това, с което започнахме, отново да го кажем. Не си обръщаме или си обръщаме достатъчно внимание. Кога сигналната лампичка трябва да светне, че може би трябва да имаме профилактичен преглед, че имаме задух, например. Какво трябва да ни предупреди, за да отидем при лекар? Много хора кашлят дълго време. Зад една кашлица могат да се крият редица заболявания белодробни. Затова хроничната кашлица задължително трябва да се потърси помощ при лекар. Задух. Задух е обаче късен симптом. И затова обращението ми е към пушачите. Много пъти пушачите се скриват за така наречената тютюнджийска кашлица. Първоначално те може да нямат симптоми, след това тютюнджийска кашлица, след това кашлицата става през целия ден. Те казват, имам бронхит, защото пуша. Когато се появи задуха и когато отиде на лекар, вече ние доказваме хроничната обструктивна белодробна болест. Така че съвета, който бих могла да дам,
не отлагайте, никога не е късно да откажете цигарите и пазете белия си дроб. Добре, благодаря ви много, доктор Ангелова, за това ваше гостуване. Очакваме ви отново с всичко важно, което може да ни кажете и във връзка с COVID-19, важна и тема. И сега към нещо, което получихме и като сигнал за лоша храна в 126 училище в София. Проверяват се как се предлага обядът и закуските за децата. Кметът на район Триадица свика проверка след публикувани снимки във Фейсбук на възмутени родители за порциите в училището. Кой предлага храната и какво установи проверката, ще разберем сега от Боряна Черганова. Здравей, Боряна! Здравейте, аз се намирам в двора на 126-то училище. Тук са и родители, които се оплакват от качеството на храната, която се предлага на техните деца. Предлагам и направо да започнем с техния казус. Добро утро, казвам на Милена Манова. Какъв е проблема? Добро утро. Ами преди няколко дена получихме така снимкова информация точно с какво се хранят нашите деца от фирмата, новата фирма за кетеринг, която беше избрана съвсем наскоро чрез конкурс. Какво е всъщност менюто, което се предлага и от какво не сте доволни? Ами като първоначално на мен ми направи впечатление, че количеството за една голяма порция не съответства на това, което се предполага, че трябва да бъде една голяма порция. След това завишената цена заради пластмасовите кутии и не на последно място качеството на храната, което смятам дори, че е първо и основно нещо. А какво е качеството на храната? Вашите деца с какво впечатление са от това, което ядат на обяд? Точно това е интересното, че не само моите деца, ами много други деца, родители, учители включително. И смятам, че всички сме на едно и също мнение, че качеството на храната е наистина потресаващо. Една снимка циркулира в пространството, в интернет пространството, с наистина много малък грамаж, поне от снимката така изглежда. Колко трябва да бъде количеството, което децата да поемат на обяд според вас? Ами аз не съм запозната точно какво трябва да бъде количеството, но знам, че с една трета пържола и с една лъжица пюре няма как сина ми да се нахрани на обяд. Със сигурност, за голяма порция. Така, кажете ви вашето мнение, каква е храната, която се предлага в 126-то училище на децата? Аз също смятам, че изключително малка порциона, все пак това са деца, които са в училище от 8 сутринта до към 4-5 след обяд и това е изключително недостатъчно. Всички знаем, че фирмите за храна в училищните столове и кетеринг фирмите, изключително печеливш бизнес. Това няма нищо лошо, стига това нещо да е съчетано с качество, количество, което да е достатъчно. Когато е в ущърб на нашите деца, няма място за търпимост и за компромис. Така е, тук, уважаеми зрители, в двора на 126-то училище, кмета на район Триадица, както и директора на училището. Вчера беше направена и специална проверка по случая след сигнала на родителите. Давам думата най-напред на директора. Росен Димитров, добро утро. Добро утро. Какво е вашето мнение? Сигналите на родителите не са малко. Ама ние започнахме проверката не само по сигнали на родителите, и наши сигнали. Държа да подчертая, защото аз от първия ден още следя за качеството на храната, така че няма да чакам родителите да сигнализират, да си действаме ние, за да си защитим децата. Така, какво е качеството на храната? Нека и от ваша страна да разберем. Ами сега не мога да преценя съвсем точно какво е качеството на храната и в интерес наистина някои деца я харесват, други не. На мен обаче ми се струва, че не отговаря на изискванията, най-малкото за грамаж и за естетически външен вид, за качество на храната не мога да преценя съвсем точно, но не смятам, че това заслужават децата. Не са това очакванията, които вие сте имали, когато фирмата е започнала да работи този сезон, така ли? Определено не. Те започнаха да ги хранят от понеделник. Още първия ден ги извикахме заради намалени грамажи и някакви закуски, които не искам да коментирам, които според мен изобщо не отговарят на никакви изисквания. Поеха ангажимент да оправят нещата, но в следващия учебен ден, сряда, след националния празник, нали, продължиха с това, което бяха направили в понеделник, така че вече от тук нататък нямахме избор и действаме. Така, беше направена проверка. Господин Божилов, какво установи тази проверка, която и вие самия преценихте, че е добре да бъде направена?
На проверката, която вчера проведохме съвместно с органи на РЗИ и Българската агенция за безопасност на храните, се констатираха нарушения, които на първо място се изразяваха в това, че има разминаване в цената на купоните. Което е също... Какво означава това? Колко трябва да бъде купона, колко всъщност е? Вижте, 3 лева, 3,50, те с 1 лев се е увеличили заради опаковките, които трябва да слагат. Това е съществено нарушение и на договора, който е изключен, защото те са участвали в конкурс. Ако бяха предложили по-висока цена, това със сигурност щеше да рефлектира върху тяхното точкуване и подредбата им наред с останалите участници. Менюто не е било обявено на публично достъпно място, което е изискване по закон. Не съм си го измислил аз. И освен това има разминаване и в предварително заявеното меню и това, което е било донесено вчера. И искам да подчертая нещо. Това всичкото е констатирано в рамките на една планирана ревизия на това какво се случва и по какъв начин се доставя храната и се сервира на децата. Ето защо ние от района сме се фокусирали върху това да анализираме всички факти и обстоятелства от предходните дни, когато не се е знаело, че тук ще се изсипят органите на БАБХ, на РЗИ от районната администрация. А това са важни неща. Ние искаме да първо да се уверим в тяхната достоверност и съответно да наложим санкциите, които могат да бъдат и изваждане на участника от столовата и да бъде прекратен договор. Изборът всъщност е на общината за фирмата, която да предоставя тази услуга. Как избрахте тази фирма? Беше проведена конкурсна процедура, обявена в сайта на Столична община. Участваха, впрочем, доста участници. Самата комисия се състои от членове от дирекция образование Столична община, от РЗИ, от БАБХ, разбира се и служители на районната администрация. Като всички са анализирали документите, които са прилагали участниците, става дума за огромна документация. Този конкурс трая около 2-3 месеца и в крайна сметка е финиширал с класирането на всички участници. Тук може би е важно да подчертая, че от вчера районната администрация обяви имейл адрес, на който родители да подават сигнали за качеството и недостатъци на храната, които те са констатирали чрез децата си, разбира се. И аз бих насърчил всеки, който констатира такива нередности, да се обърне към нас, защото всъщност страна по договора сме ние. Разбира се, поддържаме връзка с всички училища. Имам си и комисия, която от 15 септември обикаля по столовите, за да контролира как се случат нещата. Така че да можем ние да ангажираме съответните договорни и законни рестрикции към нарушители на тези договорености. Има ли други училища, които също получават тази услуга? Оплакват ли се? Всички училища получават услуга, столово хранене. От тази фирма, която виждаме в момента, че не предлага качествената услуга. Има още училища в района, които се хранят от тази фирма. В някои от тях, впрочем, отзивите са добри, в друго, всъщност за едно училище знам, че не са доволни хората. На финала кажете ни какво ще се случи с фирмата, която до този момент предлага храната и как ще се обезпечи храненето на децата в 126-то училище. След вчерашните предписания, които са били дадени от контролните органи, те са длъжни да ги спазват. Докато ние не приключим тази проверка, което ще стане в рамките на днешния ден, защото това е нещо, което не търпи отлагане, ние ще излезем с нашето становище, като ще има санкция или договор ще бъде прекратен. Да, уважаеми зрители, това беше от тук. Очакваме да видим какви ще са санкциите към фирмата. Благодаря ти, Боряна. Особено чувствителна тема по принцип е още повече и в тази ситуация, свързана с COVID-19. И сега към нещо друго, което анонсирахме в самото начало на нашето предаване. Знаете, след 24-часово издирване откриха Мехмет от Якоруда. Вчера следобед детето бе намерено на километър от дома на родителите си, в гориста местност над съседното село Бунцево. Разследващите все още изясняват обстоятелствата около случая. Репортера ни Йорданка Бакалска е с близки на момченцето. Добро утро, Дани, и така, детето вече при родителите си ли е? Добро утро от Якоруда. Наистина щастливата новина. Детето е намерено добре, в добро здравословно състояние. То все още не се намира тук в дома си, където сме ние в момента. Детето се намира в социалната служба в Разлог. Очаква се малко по-късно то отново да бъде в дома си. При детето е неговата баба, която е заедно с него. Тук в дома му са неговите родители, майката и бащата. До мен сега е дядото, който също се казва Мехмет. Добро утро. Добро утро. Очаквахте ли такава развръзка? Доволни ли сте, че толкова скоро сте намерили? Много доволни сме, да, вашите екипи. Благодаря. И
целият екип от МВР, от вас много поздрави на всички и да пожелаем много успехи. Говорихте ли с детето, е с баба си, с вашата съпруга, тя какво ви казва? Как се чувства детето? Контактен ли е? Контактен е, много хубаво се развива. При медицинските сестри долу изследват го и се чувства детето добре. А той казал ли е нещо на баба си? Той за нея, веднага се е панал за нея там и какво да кажа друго? Тя питала ли го е къде е бил, какво е правил, с кой е бил? И тя го питала, но той не иска да говори сега, от тя е стресирала. Това е. Добре, всъщност Мехмет е едно от четирите деца в семейството. Ваши тук съпругата ви също така казаха, че са ви набедили, че нямате добри условия да отреждате деца. Да не ги гледа от комшиите. Къде ще ги гледате, какво ще ги правите. Да никой да не бери грижа за децата. Разследването по случая продължава. Каква е? Какво мислите вие? Че детето е вечено. От кого и за какво? Не знаем въобще от какво и за какво отвлечено. Никакви такви случаи не са има. Това е. Добре, благодаря ви. Неизвестните по случая за това какво точно се е случило, все още остават. Разследването продължава. Ние пък оставаме тук на място, където очакваме да се срещнем с малкия Мехмет, който съвсем скоро ще се прибере вкъщи при близките си. Точно така, Йорданка, благодаря за това включване. Остават въпросителните около случая, как детето се озова толкова далеч от дома си. Може би малко по-късно ще имаме и повече информация, когато отново ще се върнем към Якоруда и с още информация около това. Парламентът гласува окончателно промените в закона за МВР, с които всеки положен извънреден труд от полицаите ще се компенсира финансово, а не с почивни дни, както беше до сега. Още за тези промени всичко важно около работата на полицията в момента, която, нека си признаем, не е никак лесна в тази обстановка и на продължаващи протести. За това ще говорим в следващите минути. Тук вече Илия Кузманов, заместник-председател на управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите в Министерството на вътрешните работи. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и вашите зрители. Нека да поговорим първо именно за тези промени в закона за МВР. Аз вече казах, извънредният труд ще се заплаща. Колко? Извънредният труд ще се заплаща колкото е нормалната ставка в почивни дни плюс 50%. За делничните предстоите първо да видим. Предполагам, че по същия начин. Това е възстановяване на една справедливост, която ние отдавна искаме от Министерството и беше добра първа стъпка в социалния диалог за новия министър господин Терзински. Освен това, което казахте, че до сега той е компенсиран с отпуска, се допускаха големи количества извънреден труд. Разбирайте, в порядъка 100-150 и повече часа, които оставаха некомпенсирани по никакъв начин, което доведе до нашия протест на 5 юли тази година. За съжаление, това е едно от малкото искания, които към момента са изпълнени. Т.е. няма да има толкова натрупване на извънреден труд, смятате, така ли? Натрупване на извънреден труд ще има, но този път, слава Богу, ще бъде компенсиран. Защото ние до сега полагахме на практика безплатен труд. В големи количества подчертавам, не става въпрос за 10 или 5 или 2 часа, става въпрос за количества равняващи се почти на една месечна норма, отработена без да бъде заплатена. В новия закон за изменение и допълнение на закон за МВР, влязоха и други положителни неща. Нощният труд, например, също ще има промяна, нали? Да, при нощният труд промяната не е положителна, но доколкото е много специфична сега за вашите зрители, ще бъде трудно да ви обясна. Възстановиха се социални придобивки за държавните служители по закона за държавния служител. Някои наши колеги им бяха възстановени правомощията, полицейските, например, в двата института, института по криминалистика и института по психология. Това са все положителни стъпки на този етап.
А какво ново, що се отнася до времето на разположение? Това имаше ли общо и с извънредния труд, за който говорите? Времето на разположение също е тема, по която спорим с някои дирекции в Министерството на вътрешните работи. Не, там промяна няма. Ужасяващо грозната сума от 10 стотинки на час продължава да е факт. Но се надяваме, че ще преодолеем и този проблем. Така или иначе, като си говорим за извънреден труд, обаче два въпроса възникват. Защо се полага толкова извънреден труд? Липсват кадри в системата на МВР? Да, това е едното обяснение, че вследствие на непрекъснатите реформи, правени определено от хора, които не разбират, голяма част от системата се оголи, много колеги напуснаха. Благодарение на манипулации, че сме 64 000, се рязоха безогледно щатове и се стигна до там, че наистина в момента състава на Министерството на вътрешните работи е по-малко от необходимия да се покрият ставащите събития. Другия проблем е, съжалявам, аз си изказвам в качеството си на представител на синдикат, но до някъде и в организацията, на начина по който се работи и край на краищата от това, че никой не може да предвиди нито епидемията, нито протести на граждани и така нататък. Казвате епидемията. Бяха ли по някакъв начин, и то справедливо по-скоро, бяха ли компенсирани служителите на МВР, свързани с извънредното положение? Много болезнен въпрос. Вчера го поставихме и на господин Терзийски. Изключително лицемерно отношение се демонстрира към нас. Беше ни благодарено март, април, май. Непрекъснато бяхме хвалени за начина, по който работим. И де-факто и де-юре към момента това по никакъв начин не е устойностено материално. Не искам да ни разберете криво в случая. Ние не плачеме за пари, но след като с едно постановление на Министерски съвет 34, ако не греша, министерства, фондации, агенции, които според нас, аз съм сигурен, че ако прочетете списък и вие няма да откриете там много от такива, които са работили по пандемията. Изненадващо заплатите им, индивидуалните месечни възнаграждения основни бяха повишени с до 30% и МВР се оказа най-вероятно на 35-36 място, т.е. извън този списък. Това е много демотивиращо. Много неискрени са били оценките към нас, очевидно. Това демотивира състава и определено ни обезсърчава по отношение на... Не искам да казвам лоялността, но такова отношение определено не помага за добра мотивация. Тоест, вие не бяхте сред посочените като работа на първа линия, така ли да точно разбирам? Така. Дори така, като материално стимулиране. Ние сме тотално пренебрегнати като работещи на първа линия. Имаме претенциите, без да омаловажаваме труда на никой, защото в момента в условията на пандемия се трудат почти всички граждани. Ние имаме претенции, че наистина бяхме на първа линия, а със сигурност преди нас би трябвало да посочим медицинските работници. А имаше ли заразени служители на МВР, полицаи, доста в това? Разбира се, че имаше, доста са и тук е другия проблем. Цифрите за заболелите, карантинираните в Министерството на вътрешните работи не се съобщават. Те очевидно са някаква държавна тайна. А вие знаете ли ги? Ние ги знаем, но по този начин, криеки... За мен това е криене, казвам и определено. Тази информация се омаловажава това какво ни коства на нас работата на първа линия. А избягат ли се по този начин бъдещи протести? Предполагам, че в следващи въпроси ще може да обсъдим бъдещите протести, но мисля, че най-вероятно начинът по който се случва в момента социалния ни диалог ще доведе точно на такива неща. Като казвате, че до момента не сте получили увеличение на заплатите, очаквате ли такова до година, каквито заявки имаше? Да, това беше публично заявено и от господин Младен Маринов в качеството му на министър бивш. Това беше заявено неколкократно и от премиера на страната. В доста политически речи се срещаше поне до средата на лятото. Но след проведена, пак казвам, среща вчера, се оказа, че към момента готовност по този въпрос няма. И в случая не сме предвидени и нещата наистина може да ескалират сериозно, тъй като това вече ще бъде откровена подигравка. Имаме намерение още в днешния ден да изпратим покана на господин Терзийски, с която да го поканим на преговори по отношение на заплащането. Казвам и защо това се налага. Обикновено повишението на заплатите в Министерството на вътрешните работи се обсъжда около 25 декември. Обикновено ни поставят пред свършен факт. Обикновено се държат надменно, обикновено не се слушват нашите аргументи
И всичко това е за наша сметка. Затова този път желаем преговорите да започнат сега, когато му е времето, в най-лошия случай началото на октомври, да имаме достатъчно време, ние да предприемем съответните контрадействия, ако отново срещу нас се изправят доводите на три дирекции, които категорично в качеството си на служители на МВР не мислят за теренните работници, нещо, което те доказаха последните години. Да, но като казвате всичко това и в момента в контекста на протестите, които продължава МВР да охранява, ако самото МВР, т.е. полицаите излязат на протест, тогава какво ще се случи? Първо искам много ясно да кажа, че излизане наше на протест, евентуално, нека все пак дадем шанс на социалния диалог, в никакъв случай не трябва да се свърза с политическите събития, които текат у нас. Не са изпирени от никаква партия. Мисля, че за 11 години история сме доказали, че не сме политически синдикат. Но пък съгласете се и вие, надявам се и гражданите, че в момент, в който експлоатацията стане толкова откровена, ние нямаме друг изход. Какво говорите, какво имате пред като казвате експлоатация? В момента в каква ситуация се намира българския полицай на терен? Сред протестите, когато се вижда и агресия и от едната и от другата страна. Обстановката е много тежка и тя не засяга за съжаление. Тоест не за съжаление. Дано никога не се случва такива събития, каквито станаха на 2 септември. Тя не засяга само колегите, които виждаме всяка вечер по телевизията, не засяга само хората, които охраняват протестите. В момента е тежко в цялата система. Абсолютно всички се трудят на максимума на своите сили. Тоест и тези служители, които вие не виждате, също са подложени на същия стрес и същото натоварване, защото в крайна краща ние компенсираме отсъствието на колегите, които са на протестите. Много е тежко, няма да го крия, но чест и почитание към всички колеги. В това отношение оплакване няма. В крайна краща нашата професия точно в такива моменти изисква присъствието ни, мобилизацията, професионализма. Но защо обирате и негативната енергия на протестиращите според вас? Това е неминуемо. Аз съм го казвал и друг път. В лицето на полицията българина иска да си отмъсти на държавата. Не разбираем това отношение. Ние сме част от гражданите. Просто професията ни задължава да охраняваме правовия ред. И това се възприема като контрапункт на протестите. Ние нито сме с тези искания, нито сме против тези искания. Просто изпълняваме служебните си задължения. Значи степента, в която гражданите го осъзнават, аз мисля, че те са изключително интелигентни и в голямата си част го осъзнават. Изключенията не би трябвало да дават основания за изводи за обща картина, в която хората мразят полицията. Това наистина не е вярно, най-малкото, защото ние сме граждани на това общество, интегрирани сме в него. Не искам да казвам, питам че ви, защото отнесохте и немалко критики. От една страна за това, че сте твърде пасивни понякога и позволявате да бъдат замервани полицаи с бомбички, с павета и прочее. От друга страна пък другата крайност, че понякога се прекалява с агресията, включително и с арести на хора, които не са показали, че са агресивни на протестите. Съвсем нормално е, както във всяка професия, и при нас да се допускат грешки. И аз няма да ги опровергавам. Факт са, такива грешки се допускат, допускат се и най-вероятно ще се допускат, доколкото те са плод на индивидуални качества на всеки служител. От друга страна, допускането на интервенция към колегите в крайна краищата е отговорност и на ръководителите на мероприятията. От друга страна, трябва да има някакво разбиране, че все пак ние нямаме желание за стълкновения, да се стига до грозни сцени и така нататък. По-скоро го разглеждайте в тази посока. Нежелание да има столкновение. Да, но се чуват тези критики, за които аз говоря, включително от политически лица. За това, че сгрешена тактиката на не един и два протеста, тактиката по който и начинът по който полицията реагира. Не бих искал да обсъждам тактиката и бих помолил господа политиците, тъй като аз нямам право в качеството си на служител на МВР да дам оценка за техните действия, да се въздържат по оценка на тактиката до толкова, доколкото ни я познават въобще. И пак казвам, в името на социалния мир, в името на това да няма наранени хора, допустимо е ние да поем този товар и го поехме. И срещу това бихме искали просто малко уважение. Нищо повече. Само полицаи ли охраняват протестите? Продължават спекулациите, че се наемат охранители? Категорично, доколкото съм служител на системата, доколкото разполагам с достатъчно информация, все пак представлявам синдикат с 11 000 члена, т.е. 11 000 човека сме в една общност вътре в МВР, мога да заявя, че в охраната на протестите, в нашите разстановки, не участват външни лица. Защо тогава се появи казуса с униформи, казуса в който виждаме различни отличителни знаци, които имаше критики към тях?
Въпрос на организация, въпрос на ръководители, въпрос на некомпетентно изпълнени дейности, нищо повече. До кога системата ще издържи? Всъщност тези протести, след преди това и COVID-19, отвлича ли вниманието към другите дейности в полицията? Битовата престъпност, например. Аз затова казах, че натоварването на колегите, които не са на екран, също много се увеличи, защото дейността по овладяване и намаляване на битовата престъпност не е престанала. Работи се много активно, уверявам ви в това. Там също се работи денонощно, също колегите консумират едни 12-13-14 часа работен ден. Това са точно хората, за които казвам, че са на ненормиран работен ден и които полагат изключително много труд в делнични дни, който, за съжаление, Министерството на вътрешните работи не желая да заплаща. Значи стигна се до парадокса, колегите вече не желаят да отчитат този труд, защото им се заявява, че няма да им бъде платен. След това МВР изведнъж прави анализ на ситуацията, колко такъв труд е положен и усмихнато заявява, ми то няма такъв труд. Това е... Но и с промените, които коментираме от самото начало, всъщност те са не са с задна дата, нали така? Как ще промените бъде? Са от 1 януари и заявявам, че те категорично не ни задоволяват прямо исканията ни, които поставихме на 5 юли тази година. Фактически изпълнена е само една точка и именно това и нежеланието другите точки да бъдат обсъждани ще доведат до ескалация и евентуални наши протести и то в сравнително близък период. Добре, благодаря ви. Очакваме да видим докъде ще стигнат и разговорите, които казвате, че ще проведете все пак с ръководството на МВР. Приети, ние просто ще поканим. Ние не можем да задължим никой министър да се яви на преговори с нас. Да, ние също каним ръководството на МВР, министър Терзийски, при възможност да ни гостува, за да можем да обсъдим всички тези теми с него. Благодаря за този разговор. Кратко прекъсване и продължаваме след това. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме политическия дебат в нашето студио за ситуацията в страната, за протестите, за възможните и невъзможни политически решения. Какво предлага ДПС? За това ще говорим в следващите минути с депутата Халил Летифов. Добро утро. Добро утро. Оказа се, че не само ДПС предлага и иска експертен кабинет. Такова предложение, подкрепа по-скоро за него, изрази и вице-премьера Каракачанов. Изненада ли ви това? Всъщност ние сме си предложили нашия прочит и начина по който ние виждаме изхода от тази създава се ситуация, която е ситуация на криза. В началото на политическия сезон председателя Карадая е ясно очерта стъпките, по които ние виждаме как може да се излезе от тази ситуация. Предвид това, че след здравната криза, която не е отминала следствие на COVID-19, икономическата криза следствие COVID-19, вече ние сме в политическа криза. Една политическа криза, която има доста особености, но една от тях е, че всъщност има сериозно нарушен диалог между институциите. Напротив, дори те са във война. И въпросът е как излизаме от тази ситуация, в която институциите не си говорят. Те са в очевидна война. Експертен кабинет решава този въпрос? Всъщност експертният кабинет, за който ние говорихме, сложихме едно определение, което е изключително важно. Този експертен кабинет да бъде антикризисен. Предвид, че всички ние констатираме, че работим в условията на криза, ние трябва да намерим варианта, в който този кабинет да осигури няколко неща в краткосрочен план. И най-важното е той да е експертен от гледна точка на това да бъдат привлечени съответните експерти в съответните области. Така че те да бъдат наясно със ситуацията и в съвсем кратки срокове, разбирайте до следващото конструирането на следващото народно събрание и следващата власт, те да могат да очертаят рамките, да свършат достатъчно работа, така че първо те да договорят условията и средствата за ефективно усвояване на средства, свързани с COVID-кризата от една страна и другата във връзка с плановете за усвояване на средствата по следващия програмен период, които са обвързани с зелената сделка. Кой ще министър-председател тогава? Не на последно място, те да имат ангажимента да проведат едни честни и избори, които да приемат всички.
и всички политически играци, и българското общество. В този ред на мисли отговарям и на вашия въпрос. Ние предложихме премиера да бъде от най-голямата политическа партия, а вице-премиера да бъде от втората по големина политическа партия в парламента и заедно те да носят отговорност за провеждането на честни избори. Премиер, на който да не се казва Бойко Борисов, така ли? Някой друг? Това е въпрос на диалог. Ние даваме нашето решение. При липса на диалог, което и вие очертахте, трудно ще се намери консенсус около такова решение. Но това означава, че ние задълбочаваме кризата и изход от тази криза. А трябва да кажем, че диалог в условията на с условности, с възпоставянето на, или безусловна, както се казва, капитулация, няма как да се случи. Кой ще носи отговорност за политическите решения на един такъв кабинет? Звучи малко понякога като една колективна безотговорност. Не може да има колективна безотговорност в условията на такава криза, в която нещата изглеждат до някаква степен в безизходица. Идеята е първо как намираме решение. Второ, тази колективна безотговорност трябва да стане колективна отговорност. Това означава малко да изоставим личните си и партийни престрасти, дивия популизъм, който се шири и в парламента, и извън него. И всъщност ние да кажем коя част от нашата отговорност може да поемем и при какви условия. Или в момента това очевидно е невъзможно, защото и президентът отрече такава възможност. И премиера каза, че не е добър ход тогава. Очевиден е този нарушен диалог между тях. Очевидна е войната между институциите. Затова и ние поискахме оставките както на Министерски съвет, така и на президент. Това ще е крачка назад, в която смятаме, че всъщност диалогът ще стане възможен. Само за това ли поискахте оставката на президента Румен Радев? Не, причините са много, но в крайна сметка ние очакваме от президента, ние участвахме в избирането с идеята да бъде контрапункт на политиката на ГЕРБ, политика на реваншизъм. Не виждаме същото, от другата страна обаче с обратен знак. Още от същото, но с обратен знак. Тоест, вие сваляте категорично доверието от президента Румен Радев и отчитате като негова грешка какво най-голяма? Че той не осъзна за какво служи президентската институция. Сам по себе си президентът е институция. Ние очаквахме наистина да има един контрапункт като поведение на политиката на това мнозинство, която да припомня 3 години и половина повтаряхме, че този реваншистски език, този език на омразата, че това математическо мнозинство с различни програми няма да доведе до нищо добро. Днес ние констатираме нашите предупреждения 3 години и половина. Да, но протестиращите също припознават президента Румен Радев като контрапункт. Припознават го като човек, който е наистина опозиция на управляващите в момента. Не мислите ли? Разбирам, но не може президента да е опозиция на държавността, на това да съхраним институциите, на това да бъде обединител на нацията и на това да бъде радетел на диалог в една тежка ситуация за нашата родина. И вие ли мислите, че той подготвя политически проект? Не, ние не мислим. Времето ще покаже. Да се върнем към въпроса, който ви зададох самото начало. Не се случва често ВМРО да подкрепя предложения на ДПС като политики. Сега това е изненадали ви. Мнозина видяха дори възможност за някакъв диалог и по-скоро подаване на ръка към президента Румен Радев от страна на Каракачанов. За това дали подават ръка или не, нека те да отговорят. Що се отнася до това дали припознават нашите идеи, очудваме се, че другите партии все още нямат смелост да дадат своите предложения, ако не да припознаят нашето. Ние не претендираме да сме автори на единственото възможно решение, но ние даваме нашето предложение как да излезем от кризата. С радост бихме чули предложенията и на останалите политически партии. Има такова Великонародно събрание, предлага ГЕРБ. Ние категорично се противопоставихме на тази идея за промени в Конституцията и за създаване на ново Великонародно събрание, с което не участвахме нито в дебата, нито с подписи. Видяхме, че към момента тази идея е по-скоро неприложима. Тогава ще има ли предсрочни избори? Как мислите? Изборите чукат на вратата и в един и в другия случай. Ако трябва да бъдем точни, ние вече сме в състояние на кампания, на избори. Да, но въпросът е кога? Въпросът е на кога? Кога е въпрос на месец или два. Но така или иначе, ние вече сме в избори.
И въпросът е как? Защото отново бяха променени изборните правила. Разбира се, ние бяхме много активни в това отношение, затова и направихме нашите предложения. Първо, една част от тях, които винаги предлагаме, за това, че с част от текстовете се нарушава Конституцията на Република България, но с другите текстове, които и промени искахме да предложим, и предложихме, разбира се, те са за да проведем едни легитимни и честни избори, така че да няма съмнение от една страна за честността на вота и за това каква е волята на българските граждани. От друга страна, сгрешените протоколи, недействителните бюлетини са един голям бич върху изборния процес и ние трябва да се справим с тях. Така или иначе тези правила бяха гласувани и сега по-честни избори ли ще имаме? Аз не мисля, че този процес е приключил по отношение на изборния кодекс, не само заради това, че има наложено вето, но аз смятам, че и тук дебатът и диалога трябва да продължи. От гледна точка на това, ние всички парламентарно представени партии да намерим варианта, в който наистина да проведем едни честни избори. При условие, че всички се застъпваме и сме радетели на идеята за честните избори и да намерим решението, в което всички ние да вярваме, че всъщност ще проведем едни по-честни и, как да кажа, едни обществено подкрепени правила за провеждане на избори, не е проблем в времето, което остава, наистина да се намери този подход. Но то дори няма и председател на Централната избирателна комисия в момента. Бяха гласувани отново правила за избор на председател на Централната избирателна комисия. Предполагам, че това ще стане факт в уречените срокове. Защо никой не предложи такъв при първата процедура? Това би трябвало да е въпрос към управляващите, предвид, че те бяха излучили председател на Централната избирателна комисия. Но те казаха, нека опозицията да каже, за да се са спокойни, че човек, който не е вързан с управляващите. Ако предложите конкретни имена, които да се обсъждат, ние ще изразим и мнението. Разбира се, на този етап нямаше кандидати. Ще видим при следващата рулетка и там ще изразим и нашето становище. Това означава, че вие нямате кандидати сега. Няма да предложите. Вижте, при разпределението ние сме си предложили нашите кандидати, това, което се полага на квотен принцип, така че от тук насетне ние очакваме Централната избирателна комисия да работи така, че да се проведат и ни честни избори. Но не и да прехвърляме цялата отговорност на Централната избирателна комисия. Има ясно разписани задължения както на Народното събрание, така и на Министерски съвет. Държавата не може да бяга от своите отговорности по отношение на изборите. Като говорите за диалога между институциите, как стои този диалог с гражданите или поне онези от тях, които продължават да протестират, какво чувате от тях? Вижте, ние наблюдаваме и това, което отчетохме, че има събуждане на гражданското общество. Това е част от демократичния процес и за нас това е изключително важно. Разбира се, вотът на гражданите всъщност определя и легитимността на тези институции, на тази власт, на тези изборни институции. Следват избори за Народно събрание, за български парламент, така че там се надявам гражданите да бъдат активни и това Народно събрание да има и своята легитимност да взема решение. Като ви питам, господин Летифов, за диалога, вчера, например, с нощния протеста, имаше хвърляне на яйца пред централата на ДПС от протестиращи. Не мисля, че това е нещо ново под слънцето. Да си припомним и Росенец. Там имаше организирани акции с цел някои позабравени политически субекти да бъдат реанимирани. И странно, но когато се качат на гърба на ДПС и на господин Доган, странно бързо те биват забелязани от новото обществото. Не е нещо ново под слънцето. Защо разговора винаги се върти около ДПС? От една страна са обвиненията и припомненията по-скоро, че заради ДПС е паднал Орешарски и сега вероятно така ще се случи с Борисов. Как гледате на този сюжет? Верен ли е той? Вижте, всички ние сме си взели поуката за кабинета Орешарски, но да припомним, че там фактически нямаше мнозинство. При липса на ясно мнозинство, това наблюдаваме всъщност и в този парламент, разбира се. Много трудно се вземат решения и много трудно може да налагаш своята си политика, ако нямаш мнозинство. Така че там чисто математически имаше пречки тази програма да бъде изпълнявана. Въпросът е сега, като казвате, че сте вече в предизборна кампания, водят ли се преговори за възможните коалиции на управление след това, след изборите? Вижте, по-важно е какво ще се прави след изборите. Да, по-важно е какви ще са приоритетите. Ние
Простете, настояваме от доста време, че трябва да се изготви един план и всъщност една политика, която да е насочена към догонващо икономическо развитие. При тази икономическа и политическа криза този диалог наистина изглежда застрашен, но той е необходим. Не е важно кой ще управлява, защото за съжаление виждаме тези математически мнозинства, какви резултати дават. Всякакви кризи, включително и политически. И се надявам след изборите да има диалог и консенсус по основните приоритети на страната. А важно е кой управлява и е важно на каква принципна основа стъпват и в бъдещите коалиции. Това е основно. Слагаме много точка на този разговор, защото той предстои още. И сега ще видим и в новините в 8 важните новини. Здравейте отново, уважаеми зрители. За COVID-19, от гледната точка и на лекар, но и на директор на най-голямата спешна болница в нашата страна, за вируса, в който все още немалко българи не вярват в неговата опасност, смъртоносност и прочее. За това ще говорим сега с директора на Пирогов, професор Асен Балтов. Добро утро, здравейте. Добро утро, добро утро и на зрителите. Затягане на мерки в Европа. Доста случаи нови там. Виждаме и нови неща, които се въвеждат, включително като ограничения в заведенията и прочее. В България обаче някакси живота продължава по нормалния си ход. Къде е истината? Къде е средата? Живота продължаваше до днеска, защото виждате, че днеска има вече 290 нови случаи активни. Активните вече наближават 5000. Отново отиваме към онзи пик, който беше преди двата летни месеца. Така че мисля, че това отпускане, което беше много така сериозно и неглижиране на състоянието, в което е COVID-кризата по принцип в света и в Европа, ще даде своите, за съжаление, лоши плодове и следващите поне 15 дена очаквам да има сериозно увеличение на случаите. Увеличение спрямо предходния период или изобщо такива, каквито до момента не сме имали. На базата на предупрежденията, че предстоят тежки месеци, ви питам. Точно така. Очакваме. Виждате, че няколко дена при лошо време веднага се дигнаха случаите. Смятате какво ще бъде през ноември месец. Големия пик, който се очаква да започне от ноември месец. Ние се подготвяме именно за по-лошия сценарий. Виждате, че прогнозите, че около 20 000 ще бъдат случаите до края на месец септември, се оправдава и реално това е професор Витанов, което каза, мисля, че е точната, така направи точна прогноза. Според мен е до края на, до началото и може би до края на ноември ще достигна до 30 000 случаите. От тях активните сигурно ще бъдат повече от 7-8 000, което значи два пъти повече от това, което е в момента. Тогава пак да ви върна към този въпрос, защото в Европа малко по малко започнаха дори отделни градчета да бъдат затварени. Връщаме ли се отново и ние към този сценарий? Отново вкъщи? Значи този сценарий според мен е неудачен. Вече трябва да се измисли някакъв нов тип схема, да речем. Има определени региони, където може би ще трябва да се направят по-строги мерки. В никакъв случай обаче не трябва да се спира работата. Разбира се, трябва да се спазват трите Д, както казваме. Ние не сме ги забравили и смятаме, че това е абсолютно задължително. И контрола добавихте. Контрола тогава, също, да. Контрола, за съжаление, виждате, че за момента е много слаб. Самите болни крият своите близки, с които са контактували. Не искат да ги казват, не искат да излизат под карантина. Защо? Защото може би се притесняват, че ще загубят работата си или че няма да има достатъчно възможност за контакти с близките си. Това наистина трябва да малко да се повиши контрола и самосъзнанието на хората наистина отново, айде летните месеци минаха, виждаме, че мина лятото, дойде есента, но в край на краища ние трябва да мислиме за себе си, за нашите близки, за възрастните ни родители, пациенти. Така че смятам, че трябва наистина едно затягане на мерките, но по друг начин, не така както беше в тотално затваряне на градовете. Какво си представяте? Например, маски навсякъде, на открито, на закрито място? Маски навсякъде, мисля, че изобщо не е проблем да се носи, защото и в момента в Пирогов, като влезете, ще видите, че всички ходят с маски, дори пациентите са с маски. Това не е нещо необичайно. Защо смятат, че носенето на маски е нещо лошо?
Това, че някои хора се опитаха да ни убедят, че едва ли не маските ще ни заразат и ще стане по-лошо. Виждаме, че в цял свят се носят маски и никой не е пострадал от това. Защото, както казах в началото на нашия разговор, ако погледна сега и към Facebook страницата ни, със сигурност ще има поне едно мнение за това, че изобщо не трябва такива разговори вече да се водят, че COVID-19 изобщо не е такъв проблем. Ми тези, които не искат да ги водят тия разговори, нека да се отдават някъде на отделно място, да живеят в една комуна и да си... Да... Има проблем. Да, и да, така и ли да, казвате? Да, и помежду си да се пазят и ако искат, но те не са отговорни за обществото. Ние се мъчим по всяко време да помагаме на хората, да ги лекуваме. В Пирогов постоянно имаме около 30 пациента в момента, независимо, че имаме сравнителен спад на болните досега. Сега в момента са 30 пациенти. Да, и днеска включително са 30 пациенти. В какво състояние са? От тях двама са в реанимация, интубирани, останалите са в средно тежко състояние. В Пирогов леки случаи няма. Така че това, че някой смята, че няма COVID, това си е негов проблем. Но обществото като цяло и мисля, че повечето хора разбират, че мерките ще бъдат затегнати. Поне ако не е официално, то самите те трябва да се самоконтролират и да затегнат за себе си мерките, защото виждаме, че случаите в Европа нарастват и то, ето да вземем, например, на Унгария. Унгария рязко се изкачи буквално 3-4 хиляди случая за една седмица нагоре. И ние вървим, казвате, по същия път. Унгарците вече ни минаха по бройка активни случаи. А като казвате, че се подготвяте за лошия сценарий, какво означава това? Повече легова база нужна ли е в така наречен COVID-ови деление? В момента легловата база, която има, е достатъчна. Но ако наистина случаите станат много повече, които се нуждаят от лечение в болници, тогава може би ще трябва да се върнем към сценария, в който да има повече болници, които да имат COVID-ови деление. Или другия вариант е да се мисли за изграждането пак на центъра, където да има, където да се лекуват такива само COVID-болни. Имаше предложение дори да има отделна болница само за COVID, да не се разпределят. Такава болница беше много удачно да се направи, защото имаше 6 месеца срок, но за съжаление този модел не беше възприет. Вижте, до Белград се прави болница, която може би до края на годината ще стане готова, където е само за COVID пациенти. До Москва също има такава болница, изключително за COVID пациенти, но проблема в България е по-скоро, че нямаме персонал, който да обслужва тези болници. И навсякъде знаете, че има недостиг на персонал и това е проблем. Кадровия проблем стои ли в Пирогов в момента? В момента в Пирогов не стои така остро кадровия проблем, защото ние все пак сме така сериозен колектив. 2350 човека работят в Пирогов. До сега 103 са така колегите, целият персонал, които са изкарали COVID-инфекцията доказано. Слава Богу, нямаме тежки случаи от тях. Всичките са възстановили на 100%. Активните са около 15 в момента случаи, които са под карантина, но самата болница позволява да има капацитета и да има ресурса да може да се взаимно да се помагат съответните отделения и клиники, но в една по-малка болница това е невъзможно. Като си говорим за поемането на по-тежки случаи и на повече случаи изобщо в следващите месеци, смятате ли, че равномерно е разпределена тежестта сред всички болници? Остава впечатление, че са ВМА, Пирогов, Александровск. Аз категорично не съм съгласен, че абсолютно разпределението е адекватно и нормално, защото ако разчитаме държавните болници да лекуват COVID пациентите, ние искаме това да бъде ясно точно конкретно казано и съответно за това нещо ние да получим допълнително финансиране, защото не е достатъчно това, което се дава като заплати. Дори тези, които работят на първа линия, това, което получават е добре, но останалите хора също работят и те не по-прямо Пирогов. Аз не мога да определя кой точно е на първа линия. Защото всички, които работят в поликлиниката, в спешното, това са над 450 човека. Те всичките са на първа линия, реално, защото не знаем всеки следващ пациент, който влезе, дали не е потенциално заразен. Но аз трябва да го диференцирам и от тях 200 човека на месец трябва да получат първа линия. Така че смятам, че наистина няколко болници поемат тежки удар в момента и това е от самото начало и не се е променило до момента. Други болници се опитват така, ако може, тяхните случаи да ги поеме по-голяма болница. А частните болници къде са? Питайте частните болници. Аз мисля, че за сега са някъде в правене на пари.
А що се отнася до пътеката и пътеките за COVID-19, цената беше вдигната. Но достатъчна ли е в момента? Цената никога не може да бъде достатъчна, защото ако сравним един тежък случай, който се нуждае от лечение около 30 дена и един случай, който се нуждае от лечение 14 дена, разликата е огромна. Но тази цена в края на краищата е осреднена и смятаме, че е добра. Все пак това е два пъти повече, отколкото се плащаше до преди един месец. Така че аз смятам, че това е едно добро начинание и ще има полза от това нещо. Но като си говорим за финансовата страна на нещата, утежни ли се финансово положението? Да говорим конкретно за Пирогов, но ако имате и по-широк поглед върху болниците. Утежни се от тази гледна точка, че трудовите възнаграждения на персонала спаднаха. За съжаление, защото ние, лекувайки такива пациенти, изпада пък приема на планови пациенти и такива, които обикновено идват да се лекуват в Пирогов. Не за друго, защото те самите са оплашени и смятат, че риска да се лекуват в Пирогов е по-голям. Затова и доходите на персонала паднаха някъде, мога да кажа, че с 10%. Което, за съжаление, не е добре за всеки менеджер на болница, който, може би, те ще ме изтърпат още 2-3 месеца така, но след това ще почнат да искат да ми търсят сметка, защо техните доходи са паднали. Едва ли от вас би трябвало точно в тази ситуация? Да, но аз съм менеджер на болницата и аз трябва да осигуря техните доходи. А здравно неосигурените проблем ли са? Здравно неосигурените за Пирогов никога не са били проблем, защото ние винаги сме си ги лекували тях. Сега повече ли са просто в COVID-кризата? Същото е. Общо взето по един и същи начин са здраво неосигурените. За съжаление, ти не можеш да върнеш спешен пациент и мисля, че това е нормално и така ще продължава да бъде. Затова и Пирогов има такова предназначение за спешна болница. Продължава ли Пирогов да тества всеки, който се приема в болницата като потенциално заразен? Категорично да. Всичките се тестуват задължително и тестовете са безплатни. Не се плащат от пациентите. Знаете, че здравната каса от 1 август вече дава по 20 лева на всеки новоприет пациент за тестуване. Така че това продължава и ще продължава за напред. Няма да спре. Мисля, че по този начин успяваме да направим една доста добра защитна стена. Разбира се, не всяка болница може да си го позволи, но ние смятаме, че тъй като ние сме спешната болница и при нас никой не може да знае какъв пациент идва в следващите 10 минути, е хубаво да можем максимално бързо да ги отстраним или да ги карантинираме или да ги сложим в отделение, където буферно звено, където те да бъдат обслужвани, защото има случаи, които налагат примерно спешна оперативна интервенция. Колко теста правите на ден средно? Ами около 200 теста на ден се правят средно. Тук влиза, освен новопостъпилите пациенти, тук влизат и всички, които са в COVID-отделението ни и също така, които трябва да се правят контролни PCR-тестове и персонала, който се завръща от отпуска, която е повече от една седмица, задължително се тестува преди да започне работа, защото от досегашните 103 колеги, които са заразени в Пирогов, се оказа, че 50% са след връщане от отпуска, т.е. заразата идва отвънка, а не отвътре. Ще продължим темата за тестовете, но като казвате това за лекарите, трудно ли се правят в момента графици? Не мога има да кажа, ли преумора сред лекарите? Нещо, защото повече от половин година вече е тази криза. Преумора щеше да има, ако бяхме останали в този режим на работа, който беше 14 дена работят, 14 денонощия работят в среда, 14 денонощия почиват. Вече имаме богат опит. Натрупането има, много добре знаят как да се пазят колегите, които работят в среда, затова в момента работят на 12-часови дежурства. 12 часа работят, 12 часа почиват. Разбира се, има риск за близките им, защото те се прибират вкъщи, но въпреки това смятаме, че това е някакси по-удачното и не смятам, че когато вече имаш достатъчно опит, ти трябва да бъдеш супер предпазлив, защото те знаят вече как да се обличат, как да седат в средата, когато излизат как да махат дрехите, което е изключително важно, нали, скафандрите, специалните, които са също оборудвани, сме много добре с лични предпазни средства и екипировка за. Имате ли нужда от нещо в момента в тази посока? Не, в тази посока ние постоянно се зареждаме, имаме готовност за следващите 2 месеца, имаме като предпазни средства и всичко необходимо, но много е важно и как ще тръгнем от тук нататък кризата.
Като казваме от тук нататък, и с вас сме го коментирали преди в нашето студио, изчистиха ли се всички проблеми, спънки, да го наречем, в алгоритъма на приемането на пациентите? Например, все още виси въпроса, трябва ли личните лекари да издават направления за тестване за COVID-19? Първо на лични лекари ли да се обажат? Има тук в София координационен център, в който точно може така също да се отиде. Изобщо имаш симптоми, какво да направиш? Координационният център е едно място, където мисля, че това е едно добро начало, което се положи, и смятам, че то трябва да продължи и всички големи градове трябва да си направят координационни центрове, както в София и във Варна, защото това позволява в този координационен център да се съсредоточат всички случаи. Оттам вече зависи той на къде ще бъде разпределен. В този координационен център всеки ден се знае колко свободни легла има в съответните болници и хората, които работят в тях, те имат изключително голям опит, знаят как и как изглежда един пациент, който има коронавирусна инфекция. В голяма вероятност се доказва диагнозата, която е предварително поставена, като, нали, ние слагаме диференциална диагноза, която след това трябва да стане истинска окончателна диагноза. Така че мисля, че този координационен център има много важно значение за София и неговата роля ти първо ще бъде все по-ясна. Това, което разбрах, че личните лекари искат да се направят изнесени центрове за взимане на PCR тестове, това не е лошо като идея, но самото изнасяне и логистиката за такова нещо вече трябва, може би, рези да вземат отношение и да кажат как да стане. Какъв стрес за тази система здравна наша в момента се очаква и на базата и на другите вируси, които сега ще дойдат според вас? Първо, стреса няма да е кой знае колко по-различен от всяка година според мен и от това, което беше досега, защото пък носенето на маски ще намали възможността за предаването на въздушно-капковите вирусни, грипни и парагрипни инфекции. Така че смятам, че дори и с вакцинациите, които би трябвало да направим най-късно до 20 октомври, това е препоръчително за всички, които са рисков контингент, както и лекарските и медицинските среди. Но то се оказва, че все още няма май много ваксини по аптеките, даже май няма. Около 10 октомври се очаква да голямата поръчка за ваксина да влезе и да бъде вече разпределена по заявки, разбира се. И смятам, че това ще бъде изключително важно и ще направи едно много добро така предпазване за разпространението на грипа и парагрипните инфекции. Но когато говорим за лечението и на едното и на другото, например сега как се лекува COVID-19? Отново ли е според дадения конкретен случай? Абсолютно. За COVID-19 се лекува все по същия начин, както сме лекували от самото начало. Да, има някои подобрения, но нито е премахната карантината, нито престоя е по-малко от 14 дена. Ако някой си мисли, че нещо се е променило, не е така. Остана си по същия начин. Този вирус е много, макар че казва, че има мутации, но той си остава абсолютно непроменен относно поведението към хората. А наистина ли повече млади хора заболяват? Да, доскоро беше повече млади хора, което се забелязваше, защото знаете, че те много по-малко спазват предпазните, не носят лични предпазни средства, не спазват мерките, събират се, особено сега, дискотеки, заведения, всякакви такива комуникации между тях са много по-лесно и ги правят и самите те смятат, че ако се заразят, ще го изкарат много леко и затова нямат и тази така заостряне на вниманието, че може да стане неприятно. За съжаление, те не страдат, а страдат техните родители, възрастни и близки. И затова винаги съм апелирал да бъдат внимателни и да спазват някаква дистанция, но както виждате и протестите, нещата. Очудващо е, че до сега не се увеличиха случаите. В момента, в който почнаха да падат температурите, стана по-важно. Веднага виждаме, че имаме увеличение на случаите. Да, на какво го давате това, тази тенденция? Тази тенденция не е само в България. Виждате, че в цяла Европа случаите рязко почнаха да се повишават, което е, може би, свързано и с наистина по-така фриволното ни поведение по време на двата летни месеца. А поне започнахте ли всички да говори експерти и лекари в областта, да говорите на един и същи език на хората, защото имаше различни мнения, доста полярни в началото? Значи тези, които от самото начало говориме по един и същи начин, ние не сме си променили, ако може да се наречем експерти, защото аз лично не лекувам COVID пациенти, аз съм постоянно в среда, но реално колегите ми се занимават, които са във вътрешната клиника и в реанимация. Но виждате, че има една група от хора, които през цялото време се опитват да говорят абсолютно обратните неща. Излизат публикации за неща, супер активни, но
не смятам, че нещата са в тяхна полза. Трябва ли отново да има национален оперативен щаб? Категорично да. Смятам, че той трябва да се възстанови и то да не се чака до края на октомври, и когато ноември вече е късно, а да започне да работи още в началото на октомври и да направи алгоритъм как да се действа от 1 ноември, защото смятам, че октомври ще бъде един месец, който ще има случаи, когато ще има, примерно, както днеска 290, един път ще има 80, но това нещо трайно ще се повиши от началото на ноември. Категорично смятам, че трябва да се възстанови щаба и все пак трябва наистина хората да разберат, че това се прави за тяхно добро, а никой не иска да ги затваря вкъщи и нещо да... Отдавна сме чували препоръките на генерал Мутафчийски и за това ви питам. Генерал Мутафчийски, надявам се, че скоро ще го видим в добрата светлина, но наистина трябва хората да разберат, че не се прави това против тяхната воля. Искаме да помогнем на всички и най-вече на нашите колеги, които издъхват понякога. За съжаление. Ами, пожелавам ви успех. Пожелавам ви сравнително леки месеци, заедно лекари и общество да се справим и с предстоящите месеци, предизвикателството пред нас. Благодаря ви много за този разговор. Засегнахме и с вас темата за ваксините и сега ще продължим. Противогрипните ваксини, които трябва да са вече в аптечната мрежа поне от началото на септември, са изчерпани, оказва се. Кога ще има нови количества в България и на какво се дължи рязкото им изчерпване, ще разберем сега от Боряна Черганова. Добро утро. Аз се намирам в една столична аптека и в момента тук няма ваксини. Подробности за това кога ще има отново противогрипни ваксини в аптечната мрежа ще ни каже председателя на собствениците на аптеки Николай Костов. Добро утро. Здравейте. На какво се дължи най-напред изчерпването на количествата противогрипни ваксини, които в началото на месеца бяха получени? На повишения интерес към вакцинирането, което беше предизвикано от усилията на всички. Общо взето и на медиите, и на лекари, които препоръчваха това, и хората се възползваха от тези съвети. В началото на септември беше доставено количество, което беше предимно за пенсионерите и възрастни хора. Какво беше то? Имаше ли достатъчно всъщност за всички? За възрастните хора ваксините 180 000, които са поръчка на правителството, предстои да дойдат. В момента дойдоха над 80 000 ваксини на едната от фирмите производители. Те свършиха, сега предстои да дойдат ваксините от френската фирма, след около седмица най-много. Така че хората трябва да са спокойни, ще има ваксини. Надявам се да стигнат, но интересът е по-голям от обичайното. С колко се е увеличил интереса към противогрипните ваксини в сезона и на всички други вируси, които така обикалят? Ами, значително по-бързо свършиха от предходната година. Въобще. И надявам се да стигна. А с колко повече е заредена аптечната мрежа в страната ни? Количествата са същите. Колко? Ами, общо са около, може би, 140 000 на двете. Ще бъдат на двете фирми-производители. Толкова колкото и предходната година. Така, освен на ваксините, които очевидно в момента липсват, има ли други материали и препарати, които се търсят в сезона на грипа и COVID? Има, да, обичайните. Спирт, дезинфектанти, маски. Заредена ли аптечната мрежа в страната? Няма никакъв проблем. Вече всички се адаптираха и то отдавна. Към ситуацията. Ръкавици от време на време стават дефицитни, особено нитрилните, но това не е никакъв проблем. Има всичко. Обикновено, когато нещо изчезне от пазара за кратък период от време, всички, които се опитват да го намерят, се опасяват, че цената му ще бъде малко по-висока. Противогрипните ваксини, които се очаква да дойдат до седмица, ще бъдат ли с по-висока цена? Не, няма как да са по-висока цена. Това са лекарства и те си имат точно определени цени. Максимални, пределни цени в случай. Така че няма как цените да надвишават определените от държавата пределни цени. Добре, какво е количеството, което очаквате да получите след седмица? Ами, по-малко от вече пристигналото. Така че да стигнат до 140 000, може би малко над 140 000, но всичко зависи от фирмата производител.
На база на това търсене, което до този момент и вие ставате свидетел, достатъчни ли ще бъдат? Ами, съмнявам се. Трябва да съм откровен, защото наистина интересът е много по-голям от обичайни. И се вакцинират много повече хора. Притесняват се, обяснимо е. За съжаление, фирмите производители не са толкова гъвкави, колкото на всички нас би ни се искало, просто защото самия процес на производство на ваксините е много сложен, бавен. И това, което е поръчано от миналата година или от месеци наред, се произвежда. И то обикновено не е много повече от предходната. И така. Тоест, те не могат много да реагират. Тоест, не е предвидено свръхпроизводство, което да задоволи това търсене? Не. Макар че аз чух, че тази втората фирма, която предстои да дойде, се произвели повече за европейския пазар. Зависи как ще го разпределят вече в отделните държави. Благодаря ви, уважаеми зрители. Виждате, в този момент няма ваксини срещу грип в аптечната мрежа, но до около седмица се очаква да дойдат новите количества, които вече са поръчани. Очевидно тази година интересът към противогрипните ваксини ще е и по-голям и повече хора ще се вакцинират. Ще видим това, ще проследим и този сюжет. Сега отваряме една друга тема обаче в нашето предаване. Ще си говорим за раждаемостта. Оказва се, че все повече недоносени бебета обаче се раждат в Благоевград. Според лекарите най-честата причина за това са повечето проблеми в ежедневието и нездравословния начин на живот, който водят бъдещите майки. Доктор Райна Кълпазанова работи в неонатологичното отделение на Благоевградската болница над 30 години. Наблюденията й показват, че и при най-младите и най-възрастните майки процентът на недоносените бебета ежегодно се увеличава. До момента от близо 400 новородени за тази година недоносените са над 10%. Много са проблемите и те започват още в зряла възраст при майките. Продължават по време на цялата бременност и, за съжаление, след това поне една година създават известни затруднения в адаптацията и развитието на родените недоносени бебета. Все повече майки избират да родят естествено вместо оперативно. Специално избрахме Благоевград, за да си мине всичко по естествен път. Никакво секцио. Това аз съм против. Нормалното раждане е нещо като магия, което не може да се опише. За да решат проблема с недостига на персонал в здравното заведение, наемат студенти, обучаващи се в медицинския колеж към Югозападния университет. Ние имаме колежки в пенсионна възраст, които все още работят и се надяваме младите момичета, идвайки, да вземат така място, в което им се полага. Интересът към професията акушерка е голям и тази година местата в факултета по здравни грижи в Благоевградския университет са запълнени. И така, населението продължава да намалява, ниската раждаемост е сред основните проблеми. Затова говорихме, знаете, преди дни в нашото студио, когато стана дума за бъдещето предстоящо преброяване на населението. Сега продължаваме темата, но от една друга гледна точка. За това как могат пък младите семейства, младите родители, бъдещи такива, да вземат важното решение и да увеличат семейството си. Тук вече е Андрей Арнолодов, председател на Сдружение ДНК. Добро утро. Добро здравейте. Добро утро. Преди дни представихте филма Направи го сега, приказка за бъдещето. Как изглежда тази приказка, когато се разказва за едно такова важно решение да станеш родител? Всъщност, разказва се не само за решението, а и защо се появява проблема. Темата демография като цяло е много сложна. Да кажем, че раждаемостта е половината от нея. Другата много важна част е емиграцията, която не се засяга от този филм. Знаем, че ние сме една от най-бързо изчезващите нации в света и всъщност ние изследвахме проблема, защо се получава така, че сме на едно от водещите места и кои са причините да има по-ниска раждаемост в България. Всъщност тя е ниска навсякъде, където цивилизацията е стигнала до един етап и, да кажем, цивилизованият западен човек се е фокусирал прекалено много върху себе си. Ако... И кариерата. И кариерата си. И кариера, забавление, каквото и да е, върху самия себе си. Ако изключим парите, които са проблем, разбира се, в България, но навсякъде на запад, където хората изкарват достатъчно пари, пак не създават достатъчно деца, остават някои проблема. Един от основните проблеми, разбира се, е късното взимане за решение за създаване на дете. Тъй като наистина тази възраст се увеличава и особено при жените, това би могло да бъде проблем. Така че едно от важните послания на Направи го сега приказка за бъдещето филма, който направихме заедно с Петя Дикова, е: ако отлагате и ако взимате решение по-късно да станете родители,
Хубаво е да проверите колко време имате. Особено при жените това е задължително. Но и при мъжете, оказва се, че 30-40% от мъжете също имат проблем със своите репродуктивни възможности, а пък при мъжете е много по-лесно да се проверят. Така че даже би трябвало да се започва този процес с тях, тъй като е елементарно, във филма го разказваме по малко смешен начин, но наистина мъжете могат много лесно да разберат имат ли проблем. Има, разбира се, още много причини, които ние споменаваме в филма за намалената раждаемост. Много хора не могат да си намерят постоянен партньор. Има, разбира се, изключително много двойки с репродуктивни проблеми още в млада възраст. Могат да бъдат много, много различни решенията. Може наистина човек да иска да се фокусира върху собствения си живот и собствената си кариера и когато вземе това решение, да се окаже, че е късно. Това, което се опитваме да кажем, е, че медицината не е всесилна и ние сме длъжни на време да мислим, за да направим така, че да оставим поколение и, разбира се, ако може да го направим една идея по-рано, за да имаме повече време заедно. Да, всъщност тук въпросът е в това, че когато можем, не искаме, когато пък искаме, може и да не можем. И е важно да поставяме тази тема и по този начин. Казахте финансовата страна на нещата. Тя не е никак за подценяване, но какво друго притеснява, да речем, една жена да стане майка? Вижте, ние сме правили допитване по време на миналата ни кампания. Ние всяка година правим кампанията Направи го сега и на нашия сайт направиго.bg, където и сега се записват хора. Между другото, искам да напомня, че 20 от семейства, които се запишат кампания, отново ще получат нашите ДНК пакети с всичко необходимо за детето им през първата година от неговия живот. Там сме получавали всякакви мнения. Много е сложна темата. Включително сме внасили предложения за промени в Министерски съвет. Смятаме, че много неща трябва да се променят, така че родителите да бъдат стимулирани, като се започне от градската среда и се стигне до чисто финансови въпроси. Здравната система, образователната система. Да, да, дори тази до болка позната тема с детските градини. При всички положения, малко по малко това трябва да се превърне в фокус на нашето общество. Непрекъснато говорим за това какво правят политиците. Истината е, че политиците, дали ни харесва или не, до голяма степен все пак се съобразят с това, което е важно за хората и това са посоките, в които мислят по-активно. А пък демографията не е приоритет на никой. Ние говорим, че тя е голям проблем. Говорим, че в глобален план според нас това е най-важната тема на България. Но истината е, че хората имат много по-важни всекидневни теми и това не е водещото все още за тях. Докато ние не се опитаме, медиите и въобще обществеността, да окажем натиск така, че това да стане водеща тема в България, и за политиците няма да бъде водеща. Няма как да се лъжим. Трудно е за превеждане. Скрите в стотици страници стратегии, включително и българската демографска стратегия, един огромен документ, който аз съм чел и е много труден за разбиране. За него отговарят 26 институции. Всеки, който има частен бизнес, знае, че повече от 3-4 души носят ли отговорност за едно нещо. Да. Не отива на добър край. Въпрос е успеха, да. Така че да темата е наистина много сложна, но ние в ДНК се опитваме да я направим по-важна за нашето общество, да стане по-важна и за хората, от които зависи. Но по принцип от години, като че или, не знам, кажете вашето мнение, но се налага модела на едното дете в семейството. То така се и подкрепи от държавата. В цяла Европа между 1 и 2 е детността, така наречената. Да кажем, в Италия вече е спаднала до 1,1. Доцент Бардаров, известният демограф, говори за тези проблеми във филма. И това според него е естествен процес. Даже според него в Италия ще падне под 1. Проблема в България е, че последните 30 години напусаха страшно много хора. И ниската раждаемост се съчетава с това, че много от хората, които са в детеродна възраст, просто ги няма. Техните родители или те са напуснали и не са в страната. И затова проблема е толкова голям тук и в цяла Източна Европа. Но, за съжаление, ние сме в топ-3. Но вие във вашата работа с тази кампания, то от години се опитвате да говорите за това. Как с кампания се решава проблем? Решава ли се? Убеждавате ли? Не, опитваме се. Колко бебета имате от началото на кампания? Като цяло има малки крачки напред с това, че сме направили темата малко по-разпознаваема и малко по-популярна. Ако кажа, че сме превърнали в фокус на обществото, ще излъжа, но както се пошегувах и на предпремиерата на филма, по-скоро е по-добре да смятаме себе си за визионери, отколкото за упорити глупаци. Ние ще продължим да говорим по тази тема и смятам, че в един момент ще има по-голяма чуваемост. В крайна сметка ние създадахме ДНК, ние сме главно популярни хора от медиите и от спорта, за да направим темата разпознаваема и до голяма степен постигнахме това. И самия факт, че хиляди хора всяка година се включват в кампанията, само в нашите национални кръщенета тази година, за съжаление, няма да има такова поради причини, които са очевидни. COVID, да, разбира се, да. Само в него са се включили
около 20 000 човека през различните издания. Хиляди деца сме кръстили. Хиляди семейства са участвали в нашата кампания и благодарение на нашите медийни кампании, дори когато миналото лято до голяма степен съзнателно провокирахме с една кампания с външна реклама, с едни малко по-провокативни картини. Предизвикахте дискусии, да? Да, ние предизвикахме дискусии и това е нашата цел. Уважаваме правото на всеки. Има много феминистки организации, които казват моето тяло, моите права. Всеки има право да носи решение сам за себе си, дали да създаде поколение, колко деца да има. Единственото, което се опитваме да кажем е направи го сега или поне вземи решение, кога искаш да го направиш, за да имаш информирано решение, да можеш да провериш колко време имаш. Да, важно това, което казвате, защото във вашата кампания наистина са успели хора, лица на кампаниите говоря. Тогава е по-лесно някакси да от такава гледна точка да говориш за амбиция, за кариера и прочее, което не изоставяш, когато имаш дете, нали така? То е само добавена стойност. Не мисля, че детето даже може да ни направи по-фокусирани, поне от собствения си опит. Като казвам за лицата, включително и за филма, за който говорихме, предлагам ви кратък откъс сега да чуем, защото е важно посланието. Добре. Когато си благословен да имаш това щастие и истински го желаеш, Господ ти помага с всичко. Аз се забременях. И това наистина беше Божие чудо. Все пак трябва да сме наясно, че медицината, тя не е всемогъща все още. В никакъв случай не трябва да смятаме, че тя ще извърши чудото във всеки един момент, в който ние го желаем. На 20 години да ми кажат в очите, може би няма да имате деца, за мен беше голям шок. През тези години аз живеех за прегледите, живеех за болницата. Там ми беше най-хубавото време. Отивах с вълнение, влизах в операционната с усмивка и с вълнение. И разбира се, че жените, които избират да не станат майки, не са по-малко жени. Тази идея остана назад. След като нямаш партньор, по-добре да не мислиш за това, нали, да не страдаш. Нека да кажем нещо за причината въобще да има ДНК, да има кампанията Направи го сега. Да помогнем точно на активни, работещи, интелигентни, млади хора, които много рядко получават помощ. На финала на нашия разговор има ли нещо, което може да ви откаже? Не смятам. Ние с изключително... Това е първото нещо, между другото, което толкова години ние и нашия екип правим абсолютно с идеална цел и влагаме страшно много от енергията си. Трябва да ви кажа, че това носи изключително удовлетворение. Когато няма никакъв материален интерес и ние включително много от кампаниите в някои години с цяло със собствени средства сме финансирали всичко, което правим, прави ни щастливи и особено благодарността в очите на сега на премиерата. Имаше семейства, които са участвали в кампанията, които са получили нашите ДНК пакети и ни прави изключително удовлетворени и смятаме, че в малко по-дългосрочен план наистина има голям смисъл от кампанията ни, колкото и да е нескромно. Пожелавам успех, много бебета, много здрави бебета и да си говорим за една друга тенденция след някоя друга година. Дай Боже. Благодаря ви за този разговор. И сега се пренасим отново в Якоруда, където за щастие имаше една много хубава развръзка и знаете, малкият Мехмед беше открит с още информация и за състоянието на детенцето. А сега отново включваме Йорданка Бакалска. Здравейте отново от Якоруда. Малкият Мехмед все още не е при близките си. Очаква се всеки момент той да пристигне. Тук до мен обаче е героят на отминалия ден, спасителят на Мехмед, човека, който го откри в гората, горският служител Муртаза Клечов. Здравейте, вие открихте детенцето съвсем близо до домът му. Разкажете първата емоция. Как открихте детето? Както си карах служебния автомобил за работа по обекта си, на заявка, гледам малкия, легнал на пътя. Така до пътя, спирам колата, гледам го също дете от Фейсбук, от снимките. Важно е тук да уточним обаче, че вие не сте бил част от издирвателната акция. Не съм бил, аз съм си на работа. Изпълнявам си служебните задължения. Гледам малкия, спирам, гледам го боско, подни розовки панталонки, свалих моя шуцер, якето, облекло го, свалих моите чорапи, обул го и това е. Виках му, чедо, малко, метка, Мехмеде, гушнал го, взе да се усмихва така и само ме гледа, без да говори.
Дадох, намерих бомбонки в колата, служебната кола. Дадох го, взех да му малки парченца, да не го задава нещо. Гушнал го, звънех на полицията. Изпълнявах вече нейните разпореждания, какво казаха. Това е цялата сцената. Да. Там го закарах на от 6 км до село Бунцо, при полицаите и разследващите органи, които бяха там, бяха около 20-30 души. Да. Поеха го от мене, върнаме се обратно на същото место. А вие сте го намерил на пътя, нали така? На пътя. На пътя следите босичко, къде е движило, гледаха всичко. Това е. Така доста се коментираше, може ли детето само да стигне до това място или не може. Вие, вашата гледна точка? Не мога да кажа, не съм експерт. Това е си на полицаите работа. Да си разследва, да си вида. Иначе пътеката, която води от нейната къща през гората, е около на 2 км и половина догоре. Отгоре, като спуснаме за половин час, бяхме пред къщата. Това е цялата. Развълнуван. Как се чувствате като спасител? Цяла България говори за вас през последните часове. Както ми са раждали моите деца, пак от началото. Така го почувствах. А вие всъщност знаехте, че това дете се издирва от социалните мрежи? Знаеме, дори цял ден това го коментираме, че има полиция. Толкова души си тук издирва, с кучета, всичко. Аз съм на работа. Сега в момента дори тръгвам пак на същото место с колите на заявки. На работа. Както всеки ден. А детенцето като ви видя, как ви прие? Оплаши ли се от вас? Не се оплаши, гледка ме така и само ме гледка и стои. Виках му мама, Ана, като рекох Ана, и тогава се засмея и се изплези. Я го снимах в същия момент да го на полицията. И като се засмея вече, взех да му давам бомбонка. Дадох пакетчето с бомбонки, дори в момента на снимките той ги крия задът и му казах да дам пак бомбонка, той крия пакетчето с бомбонките. И го фанах вече гушнал го и в ръцете, в колата го открах в Бунцо. При полицаите. Това е залата система. Добре, благодаря ви много. Това е за сега тук от Якоруда. Ние оставаме на място в очакване малкия Мехмед да се прибере при близките си. Благодаря ти, Йорданка. Надяваме се в новините по света у нас да видим и това. Продължаваме само след секунди. Добро утро и на теб, Надя. Уважаеми зрители, може би не разбрахте точно какво ви каза току-що Надя Мирчева. Може би точно така се чувстват и многото хора с слухови проблеми, когато нямат превод в ефир. Тишина в ефира, която не можем да си представяме, затова за секунда ви оставихме на тяхно място наистина. Та, още веднъж здравей, благодаря ти, че си в нашото студио. Познавате я добре, Надя, тя е журналист от БНТ и много често я виждате на екрана, когато превежда на жестов език в новините по света у нас и в специализираното предаване. С нея ще говорим за промените, които се предлагат в специалния закон за жестовия език. Точно така. Кое е хубавото? Хубавото е, че ще се повиши качеството на живот на хората с увреден слух, на ползвателите на жестовият език. Проекто закона се работи в продължение на близо 2 години. В него са включени представители на Министерство на образованието, на Социалното министерство и, разбира се, експерти, но и хора от самата общност, от глухата общност, които сами могат да кажат какви са техните потребности, които в момента не са удовлетворени. Има много големи препятствия, реално липсата и проблема, че българският жестов език не е признат легално, официално в страната ни, прави техния живот, животът на глухите хора, изключително сложен. Ние дори не можем да се го представим това много често. Сега заговорихме и повече се виждате и вие на екрана покрай COVID-кризата и това обърна внимание, защото хората иначе нямаше изобщо да разберат за какво става въпрос. Например, на пресконференцията, които ежедневно давахме. Нали така? Точно така. Аз давам този хубав пример, че при всяко зло има и нещо добро. Покрай епидемията от коронавирус всъщност се заговори и се видяха, изплуваха всъщност тези хора, които имат потребност
и те да получават адекватна информация в момент, в който всички ние, дори да не сме обърнати към телевизора или да не е включено радиото, ние знаем какво се случва. Докато един глух човек трябва да влезе в интернет, да потърси, да види, че нещо се случва и чак тогава да се поинтересува. С предоставянето на жестов превод, който ние като национална телевизия правим години наред по традиция, тази дезинформираност се пада от махането на преградата, това да не знаеш ти какво се случва. Просто хората наистина се чувстваха равнопоставени на нас, чуващите, което така би трябвало да бъде, защото те имат това право по Конституция. Да бъдат равни на нас. Да, нещото, което вече ще е гарантирано не само в ефира на БНТ, но в други телевизии ще има такъв превод на жестов език. Това се предвижда в проектозакон. Предвижда се, да. И нещо друго, което е много важно за подрастващите, ученици, студенти. Можеш ли да ни го обясниш? В проектозакона се предвижда жестовият език да навлезе в предучилищното образование, в училищно и в висше образование. С това отново казвам, че ще се повиши качеството на образование и от друга страна самите глухи хора ще могат да правят по-информиран избор за нещата, които им предстоят от тук нататък в живота. Ако ми позволиш да дам този пример, ако аз съм ученик 12-ти клас и ми предстои да кандидатствам в някои от университетите, аз мога да взема един много, смятам, адекватен избор, който ще предопредели моите стъпки от тук нататък. Само, че един глух човек не може да направи това, защото достъпа му до информация не е такъв, какъвто имаме аз и ти. Ако той трябва да отиде на лекар, ако аз трябва да отида на лекар, вдигам телефона, запазвам час и отивам. Но глухият човек трябва да потърси някой преводач, който да му преведе в момента на прегледа. Качеството на живот ще се повиши, ако бъде приет този закон. Дай Боже, това да се случи скоро. Много сериозен проблем открояваш. Това, как да кажа, проблем на колко хора в България? Ами по неофициална статистика, глухите хора в България са 120 000. Като в тази цифра се включват хора с различна степен на слухова загуба. Много голяма е бройката на хората, които са с ползвателите на жестовия език. Всъщност, тяхна мечта е, признавайки езика за официален, те наистина да стъпят на една равна основа, да имат достъп до всякакви социални звена и услуги, държавна администрация. Да, това е много важно. Ти каза сега, например, за лекар и за преглед, но реално това се случва във всяка една институция, в която се отиде и никой не може да преведе, никой не може да обясни. Да, има голям проблем за един човек с увреден слух, който трябва днес да мине през лекар, пък и да отиде на родителска среща. Ние да подаде документи в КАТ, ако щете дори. Да. И винаги, разбира се, ние сме на среща като в ролята си на преводачи, но преводачите не са достатъчни, не са колко уредени. Колко са преводачите в България? Всъщност, преводачите на хартия са доста, но реално практикуващите сме малко, може би десетина човека, които наистина работим това в момента. То се вижда и по медиите. Вижда се, че ние сме хора, които опознахме повече. Да, въртим се. Няма как, защото трябва да предоставим информацията на глухите хора. Но в момента се забелязва такава положителна тенденция. Има интерес към професията, но чрез приемане на закона ще бъде легализирана и регламентирана самата професия. Тоест, ще се помисли за обучението на хората, които ще бъдат потенциални преводачи. Ще се повиши тяхната квалификация и съответно отново стигаме до крайния резултат, именно повишаване качеството на живот на глухите хора в България. Но казваш, че има по-голям интерес към жестовия език. Определено интересът е огромен. Ние дори готвим един материал в специализираното предаване. Не искам да издавам, защото още го разработваме, но наистина има интерес от чуващи хора, които изобщо нямат никаква връзка допирателна до глухите, а имат желание да се научат. Да, ти кажи ни какво казва в началото на нашия разговор сега. Казах на зрителите добро утро, уважаеми зрители. Благодаря, че съм гост тази сутрин на вашето предаване. Колко време ти беше нужно на теб самата, за да научиш жестовия език? Аз съм в глухата култура над 15 години, но може би... Всъщност много е важно да кажа, че жестовия език се учи цял живот. Той е един жив език, както всички останали, и се развива абсолютно всеки ден. Навлизат чуждици, има си жаргон. Как е COVID? Така, COVID-19, как го казвам? COVID. Вирус. Ето новата дума веднага се... Да.
си е намерила своя COVID, да, всъщност тя в началото нямахме такъв жест. Влезе от чужбина и вече се използва. Това е една от чужденците. На какви изисквания трябва да отговаря един жестов преводач, за да си върши добре работата? Било то в ефира и не само. Важно е да отбележим, че човек, който знае жестов език, както ако знаеш някакъв испански език, това не те прави жестов преводач. Тоест ти трябва да имаш едни по-специални познания, да си работил върху концентрацията си, да можеш да асимилираш цялата тази информация и да я концентрираш в едно изречение. Жестовите преводачи адаптират информацията така, че тя да е разбираема за глухия човек. Един жестов преводач трябва да познава глухата култура. Българският жестов език има своя структура, има своя граматика. Това беше доказано преди 2 години от преподаватели в Софийския университет. Така че имаме основата, сега остава да надграждаме и да се случват само хубави неща, дай Боже. Пожелаваме. Казахме, че това е проектозакон. Продължават най-вероятно да пристигат и различни предложения. Разбира се, появиха се и критики, че не всичко е било чуто. Има време, може би, и за това да бъде променено. Да, за това е проектозакон. Надяваме се всички да бъдат удовлетворени в крайна сметка. Да, важно е. Аз ще завърши така нашия разговор. Най-накрая и хората със слухови проблеми да бъдат чути от нашето общество. Много да обърнем внимание на това, защото е важно. И деца, вероятно, имат нужда. Просто трябва да се огледаме около себе си. Както и да ние имаме нужда от общуване и разбираемост, така и те. Благодаря ти, Надя. Благодаря ти за това гостуване. Знаете, уважаеми зрители, веднага след новините в 9, 100% будни започва. Какво ще видим в следващите 2 часа в ефира на БНТ? Сега ще разберем от Мария Андонова и Стефан Щерев. Добро утро! Добро утро, Хрици! Току-що казах нещо на жестомимичен език, че съм от София, отивам към Пловдив, където ще взема влака за Горна Оряховица. Това са по Горна Оряховица. Това са трите града, които знаем жестомимичен език, мога да ги кажа. Но ние ще си имаме достатъчно така също други сериозни теми, като например ще започнем с това, че достатъчно строги ли са наказанията за шофьорите, които след употреба на алкохол и наркотици се качват в автомобилите си. Да, знаем за честилите случаи, няма да ги изброяваме сега тук в това включване, но в дискусията ще си говорим за това, за и против строгите рестрикции на пътя. И днес в деня на годишнината от пожара в Софийския държавен цирк, какво е бъдещето на цирковото изкуство и кой създаде първия безплатен онлайн музей на цирка у нас. И нещо много интересно в рубриката ни за успелите отвъд пределите на България. Историята на Мирослав Димитров ще видим. Българин е стигнал наистина до върховете на автомобилния дизайн. Той работи за най-луксозните брандове за спортни коли. Накрая ще си говорим с Нина Николина и магическите гласове, които възкресяват традицията на народната песен. И още, разбира се. Благодаря ти, Мария и Стефан ви очакват, но при това пък Илина Бисерова ще ви каже всичко важно в новините в 9. Хубави събота и неделя, уважаеми зрители, до понеделник, точно в 6.